Добро утро! В 5.55 първи ви посрещаме в ефира на БНТ. Успешен ден ви пожелаваме. Аз съм Христина Христова, редактор на предаването. Днес е Надя Томова. Ето какво сме ви подготвили в следващите 3 часа. Колективен имунитет, вакциниране, преболедуване. В точния превод на тези неща, там ще ни преведе в тази ситуация на понятия имунолога академик Богдан Петрунов. Продължаваме големия разговор за бъдещето Народно събрание, как ще се разгадае ребуса на управлението от Демократична България. Тяхната гледна точка тук ще ни каже Владислав Панев. Колкото повече време минава от изборите, толкова повече неизвестни или какво знаем и какво не до момента. Анализа в студиото на Стойчо Стойчев и Първан Симеонов. И още интересни теми и сюжети ви разказват нашите репортери по места. А вие пък сте поканени отново на нашата фейсбук страница. Да коментирате и да задавате въпросите си по темите на деня. И по въпроса на деня. В традиционната ни анкета днес ви питаме. Какво мислите? Достатъчно информация ли имате за ваксините, така че да изберете подходящата за вас? Румен Йовчев, сега питаме какви новини започва днешния ден. Здравей, Румене. Добро утро, Хриси. Днес са добри новините, защото днес се облекчават част от мерките. Някои от учениците се връщат в клас, кои класове след малко в новините. Иначе ресторантите започват да работят при 50% от капацитета си и с удължено работно време до 23 часа. Това за любителите, разбира се, на ресторантите и на нощния живот. Макар че е рано все още за баровете да говорим. Актуалните данни за разпространението на вируса, 462 са новите случаи на коронавирус при направени над 3000 теста, което прави около 13%. Да не забравяме обаче, че е понеделник днес. Знаете, по традиция в понеделник никога данните не са така не са голям брой. Иначе в Индия ваксинирането срещу COVID-19 вече са 100 милиона. Подробностите след малко в новините. Има защо Индия да е в фокуса на вниманието. Казва се, че е новото огнище на COVID-19. Да. И като говорим пък за това, вече здравните власти заговориха за отваряне на стадионите и за фенове, нали, Иво? Точно така. Заговори се за отваряне на стадионите, но може би е малко рано за това да се случи, след като виждаме, че мерките постепенно се разхлабват. Кога ще се случи да има фенове по стадионите, ще разберем съвсем скоро. В Англия обаче съвсем скоро ще има, тъй като в края на месеца е финала за един от турнирите за купите, така че със сигурност в Англия ще видим фенове. Освен това Англия ще приеме и мачове от Европейското първенство, където също ще има фенове и то не е малко. Над 20 000 се очаква да бъдат по стадионите в Англия, но какви са капацитетите там, за да говорим за такива зрители. Така. Но какво ще видим в спортните новини? Ще видим поредната грешна стъпка на Атлетико Мадрид в борбата за титлата в Испания. Атлетико не успя да продължи с доброто си представяне, което имаше в един период от време в шампионата. И така, точковата разлика с Реал Мадрид е вече само една в полза на Атлетико Мадрид. Разбира се, ще погледнем и към това, което се случи в българския шампионат. Левски срещу Черно море. И сред толкова много неизвестни, поне известно ли е днес какво ще бъде времето? Ева Кикрезова ще ни каже. Добро утро и от мен. Аз ви обещавам един прекрасен пролетен ден с температури по-високи дори от вчерашните. Така в стила на хубавите новини, нали, днес. Обаче от утре след обед така ще има застудяване и вече цялата пролет ще си дойде с пълна сила, ще има и дъждове. И разбира се, така типичните за сезона градушки се очакват. Но повече за времето след новините в 6 часа. И искам само да направя един анонс за нашата рубрика в 6.20. Подготвили сме ви доста интересни неща, така че очаквайте ни. Да, с любопитното и Ева Кикерезова малко по-късно, разбира се, и с спортните мини около 6.30 с Иво Бързаков. Ами така слагаме началото на предаването днес. Казахме една много малка част, но за да видите всичко, останете с нас заедно до 9. Ваксините, въпроси и отговори. Имунологът академик Богдан Петрунов. Позициите на Демократична България след изборите. Новият парламент вече е ясен. Какви са следващите политически ходове? Учениците се връщат обратно в класните стаи. При какви условия? Наживо, кой и защо заравнява дюните на плаж Каваци?
продължаваме с напомняне на нашата анкета. Знаете, на Фейсбук страницата ние ви очакваме днес с въпроса: информирани ли сте достатъчно, за да направите избор дали и с коя ваксина да се имунизирате срещу COVID-19? Очакваме вашите въпроси и коментари по тази тема, освен, разбира се, гласовете ви да и не, защото, както ви казах, тук в минутите след 8 ще бъде академик Богдан Петрунов, който, мислим, е един от най-точните хора, може да ви даде и отговор на въпросите, които ви вълнуват с тази тема в момента. Особено, що се отнася до разгорещения дебат и за AstraZeneca, и разбира се, за останалите ваксини. Така че задавайте вашите въпроси, очакваме ги на нашата Facebook страница. И нещо друго, което и днес, разбира се, ще коментираме, е темата, свързана с Народното събрание. Тази седмица трябва да бъде дадени доста отговори на важни въпроси. Така или иначе, вече имената на народните представители са ясни. Централната избирателна комисия публикува окончателния списък с 240 депутати, избрани след парламентарния вод на 4 април. Председателят на комисията Александър Андреев съобщи, че ще анализира целият изборен процес и трудностите, с които са се сблъскали, и ще внесе в Народното събрание доклад с предложенията за промени в изборното законодателство. В изборния ден са подадени около 400 жалби за нарушения. Според председателя на ЦИК, съмненията, че тежката епидемична обстановка и сложните изборни книжа ще възпрепятстват обработването на данните в срок, са опровергани. Ние изпълнихме нашите правомощия и нашите задължения съгласно изборният кодекс. Прави впечатление, че голяма част от гласуващите са упражнили правото си на глас по традиционния начин, с бюлетина. 27% са избрали машината. А професор Михаил Константинов коментира в Деня започва с Георги Любенов, че сгрешената листа на Демократична България във Велико Търново показва защо е ограничено машинното гласуване в Европа. Повтарям, няма машинно гласуване. Гласува само град Брюксел и селата наоколо машинно. Това е по-малко от 1% от европейското население. И ако там нямаше хартии, избора в Велико Търново ще бъде касиран. Абсолютен срам. Слава Богу, че това не се случи. 14 от избраните кандидати са се отказали от депутатските места. 9 от ДПС, 3 от ГЕРБ СДС и 2 от Има такъв народ. Сред тях е и лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. А голяма част от председателите на другите политически сили избраха да влязат в парламента от софийските райони. Това са Румен Христов от ГЕРБ СДС, Корнелия Нинова от БСП за България, Христо Иванов и Атанас Атанасов от Демократична България, Майя Манолова, Арман Бабикян и Николай Хаджигенов от Изправи се, мутри вън. Лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов предпочете Стара Загора, а председателят на ДПС Мустафа Карадая – Шумен. Интересно е, че Мика Зайкова от Има такъв народ, която ще е най-възрастният народен представител и ще открие 45-я парламент, е събрала и впечатляващи преференции – почти 83,8%. Окончателното разпределение на мандатите показва, че ГЕРБ СДС имат 75 депутати, партията на Слави Трифонов – 51, БСП за България ще разчита на 43 депутати, ДПС – на 30. Народните представители на Демократична България са 27, на Изправи се, мутри вън – 14. Очаква се другата седмица президентът Румен Радев да свика новото народно събрание. Една от първите задачи на депутатите е да си изберат ръководство. След консултации с политическите сили, държавният глава ще започне процедурата с проучвателните мандати за съставяне на правителство. Както разбрахте и от Румен, от днес започва поетапното разхлабване на мерки, връщат се учениците в клас. Заповед на министъра на образованието определи начина на ротация. Първи в клас ще влязат децата от първи до четвърти клас, заедно с седми, осми и десети клас. Рени, Наум е умен, нали? Руми, ама 5 плюс 0 не е ли 0? Зари е ученичка в първи клас и чете гладко от 5 годишна, но за много деца онлайн обучението е предизвикателство. Някои четат на срички, някои четат гладко, някои четат, други не четат. Според мен сме били повече време онлайн. Иначе не си засичам месеците. Зари има още едно предимство. Майка ѝ е учител.
три часа от учениците. Предполагам, че се грижат за тях по-възрастни хора, баби, дядовци. Наблюдава се известен дефицит при такива дечица. И съответно отново стигаме до присъственото обучение, в което се предполага да бъдат наваксани тези пропуски чрез допълнителни часове. Над 400 деца утре ще прекрачат прага на училище Райна Княгиня в Пловдив. Изненадата за тях е новият технологичен център, където ще се провеждат часове с добавена реалност. По-голямата част от тях, които нямат притеснения свързани с болни в семейството, да, имат желание да се върнат. Естествено, в реалната среда, тук в класните стаи, е много по-лесно и много по-интересно. Във всички учебни заведения трябва да бъде осигурена дистанция и редовна дезинфекция. Потоците и различните класове не трябва да се смесват в коридорите. За учениците изискването е да носят маски по време на междучасията. Вътре в класните стаи вече е преценка на директора на училището. Продължава и вакцинацията на учителите. За Пловдивско имунизираните преподаватели са около 20%. Тази снимка, уловена в борбата с COVID-19, ще остане десетки години на оградата на болницата по инфекциозни болести в София. Талантливи ученици, организирани от фондация Подлезно, нарисуваха със спрей лекари, за да им благодарят за непрестанният им труд. Изкуството като благодарност към медиците може да бъде открито и по фасадите на други столични болници. Не можем да ви покажем какво се случва зад стената на инфекциозната болница. Лекарите са толкова заети да спасяват човешки животи, че не могат да ни отделят време. Предполагам, че е много-много трудно зад тези стени. Имаше един ден, в който около 3-4 линейки преброихме, които влязоха и излязоха. Героите в бяло през погледа на учениците. Лекарите си приличат. Бели костюми, виждат се само очите им и са вечно забързани. Само един лекар се е спрял за малко, за да порисува с тях. Най-любимим детайл е специално докторите, които се прегръщат, дава един вид усещане на това, че все едно са спасили току-що живота. Постоянно минават минувачи, които намалят с колите си и ни дават палец нагоре. Признание към лекарите стои и на стената на Пирогов. Колажът на Станислав Беловски. Пиета с една разлика. Дева Мария е лекар и всеки ден посреща и изпраща медиците от Пирогов. Това е нашия свят. Това си мислим. На нашето място сме. Ние преживяваме повече време тук, отколкото в домовете си. Не сме спирали и няма да спрем. Трябва да издържим, защото това се очаква. Колко точно тежи лекарският дълг зад тези стени, едва ли ще разберем. Но знаем, че благодарността дава сили. Такава е благодарността. Тя не е думи. Думите са просто шум. И по света, австрийската полиция използва сила и извърши арести срещу незаконна демонстрация в Виена срещу ограниченията заради коронавируса. Проявата се включиха между 500 и 1000 демонстранти. Някои се опитаха да издигнат барикада. Виена удължи мерките, въведени за Великден до 18 април. Първоначално те трябваше да приключат за седмица. Австрия премина през 3 затварения. Последното беше разслабено миналия месец. Целодневните ограничения за придвижване се сведоха до нощен час, отвориха и магазините, които не са първа необходимост. Заради ръста на заразените, опозиционните социал-демократи призоваха за национален локдаун. Индия е новия епицентър на епидемията от COVID-19. Вчера бяха регистрирани рекорден брой нови случаи над 150 000. В отговор на това в страната започна фестивал на ваксината. Франция също планира да ускори имунизацията от днес. В Индия регистрираха 839 смъртни случая за последното денонощие, което е 5-месечен рекорд. Това наложи строги ограничения в движението на хората и затваряне на магазини през този уикенд. Много градове опустяха. Това затваряне показва провала на местните власти. То не е решение за нищо. Бизнесът на мнозина пострада. Самият аз имам бизнес и знам какво съм загубил. По призив на премиера Нарендра Моди започна 4-дневна кампания, наречена Фестивал на ваксината. Властите се хвалят, че имунизирането на населението върви с най-бързи темпове в света, като Индия надминава Съединените щати и Китай. За 85 дни са сложени над 100 милиона дози.
Франция преживява трета национална карантина и също ускорява вакцинирането. Срокът между двете дози на РНК ваксините се удължава от 4 на 6 седмици, за да се обхванат повече хора. Тази здравна криза понижи духа на хората. Дано вакцинационната кампания да проработи и това да ни освободи малко това лято. В Нидерландия направиха експеримент с отваряне на Луна парк за първи път от месеци. Бяха пуснати 2000 билета онлайн, но всеки посетител над 12 години трябваше да си направи тест за коронавирус. Продадени са 75% от билетите и това показва, че не всички хора са готови да се тестват, дори заради любимо забавление. И отново у нас с нещо, което ще видите като сюжет и малко по-късно в предаването. Екоинспекцията в Бургас проверява сигнал за разорани дюни на плажа Каваци край къмпинг Смокиня в Созопол. Местни жители забелязали багера по пясъка, които изравнявали терен край природните образования. През целия ден тежкотоварни машини изравняваха пясъчната ивица. След себе си багерите оставяха следи и разкопаваха плажа, което притесни местни жители. Работниците обясниха, че така ивицата се почиствала. Изравняване на пясъка, почистване на пясъка, махане на дъски, примерно каманаци и такива работи. Просто правим плажове за лятото. Това е цялата работа. Тази заравнена територия на плажа от почти половин декар е в непосредствена близост до дюните. Местните се притесняват, че природните образования са засегнати. Поставени са и заградителни колчета, както и тръби за ток и вода. Граждани подали сигнал до екоинспекцията, притеснени, че ще се строи заведение, засягайки дюните. От РИОСВ започват проверка. Концесионерът на ивицата успокои, че повод за притеснение няма. Аз няма как да събарам дюни, защото всичко ми е с GPS координати, точки. Преди да започнем това нещо да го правим, извикахме специализирана, авторизирана фирма по кадастър, която дойде все пак на около, всеки може да сбърка и направи колчета до къде са дюните. Фирмата, която извършва заравнителните дейности, е била инструктирана къде точно може да работи, така че да не засегне дюните. Очаква се от екоинспекцията да направят повторни замервания. Българските полярници вече са на остров Кинг Джордж, където има летище. Така вече няма опасност те да зимуват на остров Ливингстън. На път за дома, българите преживели още едно вълнение. Силно земетресение, което е част от суровия нрав на Антарктика. COVID отново обърка плановете на българските полярници и корабът, който чакаха да ги прибере от Ливингстън, така и не дойде. И пред експедицията стоеше съвсем реална опасност да изпитат екстремната полярна зима. Но друг чилийски кораб им се притече на помощ. Наложи се да напуснем нашата база в екстремна ситуация, тъй като кораба Агилис, който трябваше да ни вземе, се установи, че има двама заразени от COVID на борда. И в последния момент чилийската програма замени техния ледоразбивач с друг кораб. Взеха ни през нощта в 12 часа при абсолютна тъмнина и доста сериозни вълни. За 4 часа, които имахме предупреждение, че идват да ни вземат, успяхме да зазимим максимално добре базата. Българската база на Ливингстън не е пригодена за зимуване на хора. Освен дългите полярни нощи, студът скова и притокът на вода. Хванахме последните дни, имаше така доста дълги нощи и студени. Изгубихме водата от водоизточниците. Храната беше на привършване. Най-трудното нещо е логистиката в една антарктическа експедиция. Преди всичко, че ние разчитаме на благоволението на нашите приятели от антарктическите нации, които имат собствен превоз. Това са кораби, самолети, хеликоптери. Ние нямаме нищо. Заради подобна тежка зависимост, която всяка година спъва полярниците и научните им програми, антарктиците се надяват в най-скоро време да имат собствен кораб. Това със сигурност ще им помогне да надградят базата и с научна лаборатория. Близо 40 дена, които бяхме на самата база, извършихме много ремонтни и строителни дейности. Беше от изключителна важност тази година да бъдем на базата, защото доста от машините бяха в критично състояние. На чилийската база Ескодеро шестимата полярници са под карантина, изолирани в отделна къща. Тази нощ усетихме земетресение, което в последствие разбрахме чрез магнитуд 5,5 по Рихтер, което е на около 50 км с епицентър от тук.
и така доста сериозни разтреси. Полярниците се надяват времето да не провали отново плановете им и в сряда уругвайски военен самолет да ги транспортира до Пунта Арена с Чили и да се приберат по-бързо у дома. Още интересни теми и, разбира се, разкази от нашите репортери след малко в предаването, защото сега е ред на нещо обещано в самото начало. Ева Кикересова, освен ще разберем температурите навън в момента, подготвя и други интересни неща, нали така? Да, но след допълнителната информация за времето ще изчакате нея. Точно така. Значи следващите 8 минути любопитни при нас. Любопитни новини. Да. Ами, здравейте отново, уважаеми зрители. И за щастие тези дни имаме възможността да се наслаждаваме на едно прекрасно пролетно време. Вчера след обед температурите в цялата страна бяха предимно между 16 и 20 градуса, а в Благоевград беше най-топло около 21 градуса. Съществено по-хладно остана времето по Черноморието, а причината е източен вятър. Там от морето, което все още е с температура едва около 8-9 градуса. Днес денят отново ще е слънчев, ще бъде дори малко по-топло в сравнение с вчера. Очакват се температурите след обед да са между 18 и 23 градуса, като отново се запазва тенденцията да са малко по-ниски по морския бряг между 13 и 16 градуса. А в столицата след 18 градуса вчера, днес се очаква да бъде около 20. Така слънчево и подходящо време за разходка и туризъм ще е времето и в планините. Времени увеличение на облачността ще има само над масивите от Западна България. А температурите в курортите ще са между 9 и 11 градуса. Хриси по тенденция най-леко ще е около 5. Ще духа умерен северо-западен вятър. И така, затопляне се очаква не само у нас, а навсякъде и на Балканите. В същото време студената въздушна маса от Западна Европа ще се премества на изход на... изходна позиция на изток. На изток ще се премества и ще обхване и централните райони на континента. С валежи от сняг ще е в южните райони на Скандинавския полуостров, в Дания и на много места в Финландия. Сняг обаче не е изключено да превали и у нас в четвъртък по високите полета на Западна България. Знаех се, че има уловка в тези градуси, които сега ни показваш от 20 в понеделник, 10 в четвъртък. На какво прилича това? Не, вижте какво се случва. Да. Да. Тук сряда и четвъртък, както виждаме и минималните температури сутринта, не са цветни за мириса още. Не, не. Да се успокоявайте, уважаеми зрители, това е уловка. Да. Е, от петъка отново тръгват нагоре, но идеята е не си прибирайте все още по-тати бутушите. Примерно. Да, както казахме преди това, проливни валежи и гръмотевични бури във вторник следобед в Западна, а по-късно и през нощта срещу сряда и в Централна България. Ще има условия за градушки и локални значителни валежи. В сряда през деня ще вали на много места, вече и в източна България. Температурите ще се понижат значително. С няколко думи, много променливо време в близките дни. Без изненади. И може би, понеже ние вчера с мои близки познати си говорихме, така и така сега е моментът на наводненията. Не е лошо да помислим за застраховка на имуществото, за да може да не разчитаме всеки път на държавата и на общините и да се молим на някого да ни помогне. Да, замислете се, не са толкова скъпи, даже мога да кажа, че като цени ние ги проверихме. Ами доста да, приемливи. Заслужава си време за градушки, време за наводнение, време за слони включително. За земеделците това пък е изключително важно. Предупредихме ги още и миналата седмица, за да не стане така, че отново да нямат продукция. Така, понеже си говорихме за градушки, вижте сега за каква градушка става въпрос в Алабама, в Съединените американски щати. Размерите й са наистина поразителни. Е, добре. Само погледни за какво става въпрос. Това, представи си една ръка, огромно нещо. Само можем да се молим у нас да не е в такива размери. Не, не, не. Изключително впечатляващо. И ако се сещаш, преди колко, 5-6 години, някъде у нас имаше една градушка, която така удари, че колите после всичките бяха на ремонт с стъклата.
Месеци наред се запазваха часове, за да могат да бъдат ремонтирани автомобилите в София. Пак тогава тези, които ето виждаме, да. Тези, които бяха застраховани, нямаха проблеми. Другите хора отново се бяха хванали за главата, защото това са разходи, които трудно... Не си предвидил най-малкото, със сигурност. Да, понякога път... иска. Понякога път... доста така непосилни разходи. Виж само обаче ми хареса в коментар какъв, какво ледено парче са което хванали. Което прилича на коронавируса. Точно, като коронавирус, така че природа си прави шеги с нас определено. Така, ти каза нещо за сланите и за продукцията. Нека да видим следващото видео от социалните мрежи. То не е видео, ми са снимки. За нещо, което е в Италия. Това не са ледени валежи. През последните дни големите студове в Северна Италия принудиха местните производители да предпазят дърветата, които вече са цъфнали заради пролетта. И за тази цел с обикновени прескачки са създали изолиращ слой лед върху младите пъпки. Доста е красиво и много впечатляващо, но по този начин се оказва, че са ги запазили. Ние видяхме в Франция една идея, коментирахме в социалните мрежи, след това и колегите от международния екип направиха и репортаж, пък как лозята с факли също срещу слона се предпазват, така че очевидно има някакви идеи, с които това може да се случи, за да може все пак да предпазим от природата, която си, както казахме, правише ги април месец с нас. Да, красиво е. Много е красиво. Очевидно са намерили вариант да се запазят дръвчетата. Благодарим на Вал Динон, да. Който и да е той. Той едва ли и за нас е чувал също. Дали, за тези красиви за идеята и красивите снимки. Да. И така, по традиция, малко холивудски новини в края на нашата рубрика. Не знам, Хриси, дали си запозната, но отскоро у нас се заговори за една наука, която съвсем не е нова по света, а именно физиогномиката. Или иначе казано, какво говори твоето лице за твоя характер и емоционален свят. Чрез изследване на чертите на лицето, бенките, белезите и формата на черепа, можем да разкрием кои са нашите силни и слаби страни, да си отговорим по-конкретно на въпроса кой съм аз, да разберем и повече за нашите бизнес партньори, познати или приятели и не на последно място, нещо много съществено, да разберем дали сме подходящи като двойка с нашия партньор. Добре, сега да ни разкажеш, ако не сме били наясно, да си имаме едно много... Да. Един от най-добрите експерти по физиогномика в света всъщност живее у нас. Тя се казва Валерия Цимбал. И специално за нашето предаване тя направи един анализ на три от най-известните холивудски двойки, които са заедно повече от няколко десетилетия. Т.е. това са най-здравите двойки в Холивуд. Най-интересното е, че говорим за противоположности, които се привличат. И то наистина е така. Ето ти знаеш Шерлок Холмс и доктор Уотсън, Дон Кихот и Санчо Панса. Нали, те са доста различни в визията си, но понякога се случва, че хора, които се приличат, също правят невероятно силна връзка. Ако внимателно даже се загледате в лицата на тези хора, ще забележите, че те имат много подобни черти, като например формата на черепа, формата на носа, усмивката. Оказва се, че не винаги противоположностите са перфектни за дълготраен съюз, а дори напротив, когато говорим за семейство, по-скоро тези, които си приличат, те правят дълготрайните съюзи. Така, първата двойка, за която ще си говорим днес, е тази на актьорите Том Хенкс и Рита Уилсън. Рита Уилсън, знаеш, че е от българо-гръцки произход, макар че тя повече държи на гръцкия си произход. Те се женят през далечната 1988 година и до ден днешен са заедно. И двамата имат по-издължена форма на черепа. Нека да видим следващата снимка. На нея по-ясно се вижда, така, ето тук е оградено, брадичките им са еднакво заострени, което означава красноречие и добра вербална комуникация. И с тази балансираща форма на челюстта им дава възможност да намират баланса с помощта на вербализацията на проблема. Освен това, и двамата имат добре очертана горна устна, което пък говори за конкретика в комуникацията и за конкретни планове и цели. Както се вижда, това са важни моменти за една идеална връзка. Те визуално наистина много си приличат. Просто като ги погледне човек и може ги помисли за брат и сестра. Следващите такива. Така.
Следващата двойка е тази на актрисата Мерил Стрип и скулптора Дон Гъмър, които пък са заедно от 78 година. При Мерил и Дон има еднакви форми на черепа и така характерното за Мерил Стрип високо и изправено чело. И двамата са мислители с много екзистенциални въпроси и отговори. Те имат какво да си кажат и да обсъждат помежду си. Най-вече, освен това, имат и еднакви форми на носа. В техния случай това означава добра интуиция и дълбочина. Ето виж, Валерия ни отбелязала еднаквостите в тяхната физиогномика. Доста интересно. Така, ако искате да преминем и към двойка номер 3. Да. Тя е на актьора Хю Джакман и Дебора Ли Фърнест, която е актриса и продуцент. Техният брак датира от 96-та година и при тях се забелязват еднакви форми на носа, които в техния случай издават интровертност, сигурност, но и забавяне при взимането на решения. Те двамата имат и еднакви усмивки, а интересното е, че тези снимки, тази специално, в която са толкова усмихнати, е една от малкото в тяхната колекция. На повечето снимки, по време на официални събития, те само леко разтягат устата и това всъщност доказва, ето виж за какво. Повечето им снимки са такива. Много трудно намерихме много усмихната снимка. И тази тяхна лека усмивчица е отражение на интровертността, за което стана въпрос малко по-раничко, което ги кара да спазват една дистанция от социалния свят като чели, което пък може би помага за съхраняването на техния брак. Така че търсете си партньори, които по някакъв начин да приличат на вас. Така, благодаря ти много за този съвет. Намерили са се хората, това е много хубаво. Винаги има твоя половинка. Важното е да си намериш, нали така, такава е взаимовръзката с любовта. Доста често, не знам дали си забелязвала, пък много хора в съвместния си живот почват да приличат един на друг. И това до голяма степен... се дължи на жената. Кучетата. Не. Ако се сещаш кучетата, как почват да приличат на стопаните си или стопаните на кучетата, по някакъв начин е така. Дори не знам ти дали си така чувала за това нещо, че деца, които са осиновени, нямат генетичен общ код с родителите си, но благодарение на съвместния си живот с тях почват да приличат на тях, което пак е част от тази интересна наука и наистина си заслужава така да се разтърсим, да видим нали, кои са силните ни и слабите ни страни. Например, много е важно. Има много, нали знаеш, че бенките се получават и в продължение на нашия живот. Ние не се раждаме с тях. Да. Доста често те са някакъв белег, какво евентуално може да ти се случи и в каква сфера ти си много силен и можеш да заложиш на тази сфера. Следващия път искам за банките да си поговорим. Намери такава информация, за да може да напълно един такъв портрет да си направим. Аз съм по-романтично настроена. Просто си търсим сродната душа. Тя е някъде там. Благодаря ти много за това обобщение и за любопитното, което ни каза. Кратко прекъсване, а след това спортните новини с Иво Бързаков. Вакцините, въпроси и отговори. Имунологът академик Богдан Петрунов. Позициите на Демократична България след изборите. Новият парламент вече е ясен. Какви са следващите политически ходове? Учениците се връщат обратно в класните стаи. При какви условия? Наживо, кой и защо заравнява дюните на плаж Каваци? Добро утро, отново ви казвам, уважаеми зрители. Настроението при нас е на ниво. Надявам се, че и вие се събуждате с усмивка, за да може да бъде и успешен деня ви. Пожелаваме ви го от все сърце. Докато пиете първото си кафе, може и да гласувате на нашата Facebook страница. Днес ви питаме, информирани ли сте достатъчно, за да направите избор дали и с коя ваксина да се имунизирате срещу COVID-19.
В повечето от коментарите до момента са в посока на това, че има достатъчно информация. Йордан Димитров, да, отдавна съм го направил, предостатъчно информация съобщава по телевизията, а и има в интернет. Ето пък грях му на душата, ако някой каже, че няма достатъчно информация. И да, за ваксините, и като цяло за коронавируса. Мисля, че достатъчно ги коментираме ваксините, така че... само не можах да видя какво е гласуването. Нека да видим, да, е гласуването. Всъщност важното е и каква информация, откъде черпим такава, за да бъде тя достатъчно достоверна. Знаем и колко фалшиви новини се появиха. Получавате ли достатъчно информация? Ми доста са равнопоставени до момента мненията. Можна да кажем, че са доста и близки. Може би в контекста именно това, което казах, че информация има, въпроса е каква е тя. И кой какво обяснява. И кой как я разчита. Да. Да, теориите на конспирацията също се ширят, затова и в днешното предаване ще се опитаме да бъдем достатъчно обективни и достатъчно много и важна информация да ви дадем. Академик Богдан Петрунов, имунолога, който не веднъж е отговарял на вашите зрителски въпроси и ще го направи и сега в ефир, така че продължавайте да пишете. Надя Томова, нашия редактор, ще обобщи всичко, което имате да питате и съответно след това да получите и отговор на тези ваши въпроси. Да продължим към нещата, които видяхме в социалните мрежи, но по-късно в предаването ще продължим и като тема в нашето предаване. Само дни след почистването десетки автомобилни гуми плуват в река Слатинска. Може да прочетете тази информация на нашия сайт benetinews.bg. Малко по-късно, както казах, ще бъдем и на място там, за да разберем какво се случва. Сега в крайна сметка тези гуми не са попаднали, просто е така някой ги е изхвърлил. Защо ги е изхвърлил? Дали може да се разбере откъде са? Количество, да. Да, и дали вече са и почистени всъщност, основния въпрос, но голямата тема отново става тази. Прави впечатление, снимаме подобни неща и се възмущаваме след това в социалните мрежи. Само че защо изобщо се случва? Е по-важният въпрос. Аз вчера попаднах на пост в социалните мрежи, търсейки така някои публикации за нас. Имаше точно въпрос в една от многото групи. Зрител питаше къде мога да издам гумите си, точно по темата, не да ги изхвърля, просто да ги предам. И съответно там му даваха съвети. Само не помня в коя от групите, в кой от градовете в България. Но явно сега, понеже е сезона на смяната на гумите, точно така, и доста хора наистина са пред дилемата, ами попитайте къде и как да ги изхвърлят. Все някой ще каже, попитайте, но не ги изхвърляйте. Мисля, че при там, където си сменят гумите, при вулканизатора, при така наречените гумаджийници, могат да попитат. Аз, доколкото знам, те не отказват да ги прибират и те знаят къде и да ги предадат след това. Със сигурност не в ръката. Не, в ръката в никакъв случай. Продължаваме не в гората. Продължаваме с сюжет в групата Забелязано в София. Мартин Савов сподели ето тази публикация. Хубаво е с този коментар. Ами вижте за какво става въпрос. Пак тук опираме до първо ремонт, който трябва да бъде направен, и то съвсем скоро, но кой пък е взел тези капаци на тази отводнителна шахта или какво се води. Освен това, надрасканите стени, все някой ги е направил. Да, вътре осветление общината трябва да постави, трябва да ремонтира. Всичко това е ясно. Отговорността е ясна и не е направено, очевидно. Не знаем къде е. Става ли ясно, да, къде е това? Да, Пловдив до НДК, ето идеален център на Европейска столица София, до към Националния дворец на културата. Тук нашия зрител Мартин Савов, т.е. и потребителя, който е публикувал тази публикация в Забелязано в София, казва, че и бюджета на София за 2021 година получи одобрението на Общинския съвет, което е факт. На близо 2 милиарда лева, на доста пари, наистина въпрос е как ще бъдат разходваните първа. Няма и една крушчица, казва Мартин Савов, който е изпратил и публикувал този клип. Ами трябва да има. Така да кажем, да се ремонтира, но и да се пази. Сега тук вече, да, Забелязано в Пловдив. Мъките продължават. Абсолютна мръсотия, дупки, кал в район Северен квартал Захарна фабрика. Публикацията на Веселин Христов. Тук има някакъв ремонт, доколко виждаме. Да, някакъв ремонт. Сега, прегледах публикациите внимателно по тези снимки, тъй като този квартал лично аз рядко, нали, го посещавам. Правим впечатление, че хората коментират, че, например, Боги То пише: сякаш забравиха, че са започнали нещо. Аз минавам покрай квартала за работа и чак съм свикнал вече с гледката на багерите, които не помръдват вече не знам колко месеца.
Елена Чавдарова пише: радвахме се, че се почна нещо хубаво за квартала, но ремонтът е вече 9 месеца, тече бавно и хаотично, без порядък, прах, кал и мъка да се ходи, а също и да се кара кола. От снимките става ясно, че действително тук е почнат един ремонт, но действително защо е така зарязан за такъв дълъг период от време, може би от общината ще дадат в местото в район Северен, ще имат така, ще дадат, ще разяснят какво се случва. Да, ние затова и така го казваме, за да може да се получи този отговор. Очевидно се забавило, може би заради времето, но пък вече времето се оправи, особено пък в Пловдив едва ли е такъв проблем. Направо си, всичко е цъфнало, разеленило се. Време е. Да. Сега прескочи тази кола, както се казва, вървиш се по пътеката и... Аз мога да я прескоча, но примерно една майка с количка, да, с малко дете... Иначе при добро старание ще се справя, повярвай. Виждаме тревата, че е зелено, всичко вече ни е зелено, в Пловдив е отново. Да, актуални сюжета, снимки, актуални снимки. Снимка, да, наистина трудно би било с едно такова паркиране. Тук пък човек се е погрижил, може би скоро да няма трева на това място. Ами вчера ми направи впечатление, че в социалните мрежи така отново имаше бум точно на такива паркирани автомобили. Можем цяла серия да си подготвим. Явно, ето, още един така, имаше и в други групи. Спират си в зелените площи. Буквално в зелените площи. Да. Защото някои казваха зимата, ма то не се вижда това сега. Зелена площа. Каква е тази зелена площ? Еми това се вижда, че очевидно си е зелена площ. Вече няма оправдание. Наистина. Никакво. Проверих и групата Забелязано във Варна и областта. Специално акцентирам на тези щърки. Ли прави впечатление, че доста хора още си ходят с мартениците. Това е специално за тези, които не са свалили мартениците. Ето вижте щърки ли и ги свалете вече. Април месец сме. Така, публикацията на Вени Захариева, която казва, на ней направо впечатление, че е огромно ято от щъркели, което и до сега не са забелязвали. Там край Варна, може би популацията е много голяма, което е радващо. Щъркелът е така една... Ами, пролета се е тук. Нека така да кажем, въпреки че изобщо не прилича на това, но наистина... Абе, не бързи, защото така като слушам какво предстои тази седмица пак от утре след обед... То е шега това. А, да, шега. Добре. То е шега. Добре, като наистина за пролетен месец ще продължим сега с един следващ сюжет. Забрави това за лятото. Така ли? По-нататък. Сега сме на друга тема, защото днес стартира пръскането срещу кърлежи в София. То ще се извършва по график, като първо ще бъдат обработени тревните площи в Южния парк. Служители на общината РЗИ следят и осъществяват контрол на процеса. Третирането се извършва само при сухо време. Сега с още информация включваме Кристиян Гаров. Добро утро, Кристиян! Добро утро, намираме се в Южния парк, любимо място на столичани и гости на града за разходки. Ето, започват и екипите в този момент да третират тревната площ тук в парка. Иначе с затоплянето на времето, рискът от ухапвания от кърлежи се повишава, както за хората, така и за домашните любимци. Затова и започва традиционното пръскане срещу вредителите на зелените терени в столицата. Важно е да се отбележи, че всички екипи ще работят до 10 часа сутринта. Тогава има и по-малък брой хора, които се разхождат в зелените площи и градините. При нас сега са представители на зелени системи Сияна Клебарова и доктор Цезарина Илиева от РЗИ, с които ще разговаряме за процеса за третиране на площите. Госпожо Клебарова, първо към вас да ни кажете кои са приоритетните места, които ще бъдат обработени и къде ще се пръска основно днес. Добро утро! Въведена е организация за обработките през тази година, като те вече са стартирани и предстои да бъдат извършени във всички общински зелени площи, паркове, градини, междублокови пространства, транспортни ивици и гробищни паркове. Добре, доктор Илиева, какво държите, какво сте ни донесли тази сутрин тук, да ни покажете? Добро утро на всички ваши зрители. Дойде сезона на кърлежите, така че тук съм донесла да припомниме малко или много тези неканени гости, които причиняват редица заболявания при хората. Може да се види ясно каква големина могат да достигнат, когато са оставени спокойно. Какъв е максималният размер? По принцип 200 пъти увеличават своят обем, когато са оставени спокойно да се напият, без да бъдат отстранени. Това са най-опасните инфекции, които могат да причинят? Всички знаеме, това е поредния сезон, както казахме. Заболяването
заболяванията, които се предават на първо място за територията на София, това е лаймската болест, съответно кутреската, марсилската треска, но основно за региона ни е лаймската борелиоза, така че сезона дойде, наред с ситуацията от страна на епидемиологичната обстановка. Редно е да припомним на гражданите, че ни има опасности, особено след затоплянето, какъвто беше деня вчера. Много важно е те да знаят, че не е свободно от кърлежи в момента, обработват се, но природата създава условия те да се развиват, така че на тревните площи винаги трябва да бъдат с постелка, да не сядат директно на земята, защото привличат тези ектопаразити. Госпожо Клибарова, междублоковите пространства, там също е доста рисково място за кърлежи. Там кога ще започнат третиранията? Стартирани са навсякъде обработките. Въведена организация съгласно предписанията, които са ни дадени от Столична здравна инспекция, и всички площи са актуализирани за тази година, и това ще бъде и за напред като практика. Тази година предстоят да бъдат обработени малко над 30 000 декара. Тези препарати, доктор Илиева, с които се третират зелените площи, опасни ли са за хората? Какво трябва да знаят гражданите? Гражданите трябва да знаят на първо място, че обработките се извършват с разрешение от Министерството на здравеопазването препарати, които са щадящи околната среда и са сравнително безопасни за хората. Поради тази причина във всички периферии на площите, които се обработват, се поставят указателни табели за информация на гражданите. Но отметвам тук, че в нашата практика дългогодишна имаме съответно граждани, които не се съобразяват с тези указания, на които са показани карантинния период, който обикновено е 24 часа. Имаме и безотговорни, бих казала, граждани, които редовно свалят тези указателни табели. Така че апелирам, съобразявайте се с указанията, посочени в табелите за инкубационния период, който карантинния период, който е 24 часа. Така че да може да не се посещават тези площи, когато е извършена непосредствено обработката. Доктор Илиева, сега ще ви помоля да отидем малко по-назад. Виждаме белия флаг. Ще помоля и оператора да дойде с нас. Да покажем сега това приспособление за какво служи. Това е едно елементарно приспособление и това е така наречения метод на белия флаг. Всеки гражданин, който има дворно място с тревичка, съответно в вилните места, може да го прилага с оглед на това да се прецизира дали в тревната площ... Нека набързо да покажем дали нещо ще улови белия флаг тук в Южния парк. Правят се замервания и така се... Така се провлачва по... Провлачва се флага, тъй като кърлежа спокойно в тревата, той се закачва на флага и може... Сега като го обърнем... Сега така се влачи, прави се, дразни се от движението. Но така да видим, че няма нищо към този момент на този флаг. Да, оглежда се и ние виждаме, че в момента нямаме абсолютно нищо, което наподобяващо ето тези съответно на членестоноги. Ако се открие, всеки може да си укуси тревата и съответно да извърши обработка в дворното си място. Okay. Тук е момента да кажа... На финала сме, нека накратко за мерките. Кажете какво трябва да спазват гражданите? Мерките трябва да са най-вече подходящо облечени. Не напразно съм с бяло. Светлите дрехи показват, ако вие в тревата сте облазен от кърлиш. Второто трябва своевременно да бъде свален, когато се открие. Поради факта, че когато бъде оставен на тялото, той има възможност да кръвосмуче и съответно да предаде заболяването. Благодаря ви и на двете ви за тази полезна информация. А всички граждани могат да подават сигнали за повторно третиране за зелените площи и към районните кметства. Благодаря ти, Крис. Време за новините с Румен Йовчев и важното до този час. Ваксините, въпроси и отговори. Имунологът академик Богдан Петрунов.
Позициите на Демократична България след изборите. Новият парламент вече е ясен какви са следващите политически ходове. Учениците се връщат обратно в класните стаи, при какви условия. Наживо, кой и защо заравнява дюните на плаж Каваци. Здравейте отново, уважаеми зрители. За ваксините COVID-19 отново ще говорим днес и предвид тенденциите от последните дни и предвид заявките за отпадане на някои от мерките, които в момента действат. Но най-вече с оглед на това време ли е малко да се поуспокоим. А днес на нашата Facebook страница ви питаме, информирани ли сте достатъчно, за да направите избор дали и с коя ваксина да се имунизирате срещу COVID-19. Да видим как върви гласуването до момента. Повечето смятат, че не са достатъчно информирани за това каква ваксина и трябва ли изобщо се вакцинирате. Въпросите, които ще зададем и малко по-късно на имунолога академик Богдан Петрунов. Така че ако имате някакви въпроси към него, може да ги задавате на нашата Facebook страница. А Надя Томова, нашия редактор, ще ги обобщи, за да може наистина, както стана дума, не е важно само да има информация, тя да бъде достатъчно проверена. И предвид новите неща, които излизат, особено що се отнася до ваксините. И като казахме мерките, които действат и предложенията за отпадане на някои от тях, нека да видим какво се случва от днес. С заповед на здравния министър мерките в страната стават по-леки. Присъствено в училищата се връщат учениците от 1 до 4 клас. Присъствено ще бъде за 2 седмици обучението на децата от 7, 8 и 10 клас. Отнес се разрешават ресторантите да работят при 50% от капацитета си с удължено работно време до 23 часа. От петък, 16 април, отново ще заработят и магазините, които са на територията на големите търговски центрове и моловете. Това е денят, в който под условие ще отворят и казината, и игралните зали, и при тях това ще стане при 50% от капацитета им. Отнес се възобновява и провеждането на курсовете на БЧК по оказване на първа долекарска помощ на пострадали при ПТП, курсовете за кандидати за водни спасители и заверката на талоните им при стриктно спазване на всички противоепидемични мерки. Разбира се, нещото, което обаче от всичко изброено изключително много вълнува, много хора, именно свързано с образованието, както ви казах, отнес учениците от 1 до 4 клас се връщат отново в присъствена форма на обучение. Заедно с тях ще прекрачат прага на училище по-големите ученици от 7, 8 и 10 клас. И всичко това, при какви мерки ще се случи, ще се спазва ли нужната дистанция? Стела Илиева, включваме сега с още информация. Добро утро, Стела. Добро утро, Хриси. Ние се намираме в 18-то Сол Уилям Гладстон. Днес се очаква тук да преминат през прага на училище около 600 деца. Както можете да видите, още на входа на училището са поставени дезинфектанти и маски за тези ученици, които не си носят такива или са забравили своята маска. А както можете да видите, зад мен в момента има термокамера, която се проверява температурата на учениците. Застава се последния начин. Нормална температура. След като изпише, че е под 37 градуса, децата могат да продължат да влизат в училище и в класните стаи. Отделно, за да не става струпване тук, има и медицинската сестра, която е на училището. Тя също измерва температурата на учениците. Тук до мен са заместник директорите на училището Лазар Павлов и Ралица Кирилова. Добро утро ви казвам. От тях ще разберем още какви мерки са взети. Здравейте на вас и на вашите зрители. Мерките, които са взети, са вече обичайните мерки. Разбира се, влизат с лични предпазни средства, след което се мери температурата, като има и дезинфектанти през всяка една класна стая и в класната стая. Преди това, след като излезна заповедта на министъра на образованието и съответно на здравеопазването, свързахме се с класните ръководители да напомнят, че от понеделник тези, които трябва да бъдат присъствено обучение, какви са правилата в училище, така че тези мерки са взети. Прави ли се честа дезинфекция на стаите? Всяка сутрин се прави дезинфекция на стаите и след което преди втората смяна също се прави дезинфекция, а по време на занятията в междучасията се отварят вратите, прозорците, просто за да може да има така по-свеж въздух.
Сега в момента има ли някакво разпределение на учениците? Кои започват сега от 7.30? В 7.30 започват 7 и 8 клас и 4 клас, тези, които имат от 7.30. Първи клас също. Останалите са втора смяна. Как реагират учениците според вас? По принцип учениците са доста радостни това, че се връщат в училище, тъй като тази социална изолация, която последния един месец, и да не говорим през цялата тази учебна година, преживяваме, както и те, така и ние, за тях е трудно. Така че те общо взето са доста радостни това, че се връщат на училище. Равица, вие като преподавател, кое ви беше най-трудно през онлайн обучението? Ами, като цяло онлайн обучението е много, много различен тип обучение. Струва ми се, че най-трудна беше липсата на жива връзка с децата, липсата на топъл човешки контакт, очи в очи, деца, които можеш да видиш какво разбират от това, което казваш, кое не разбират, за да попълниш липсите и дефицитите. Въпреки това смятам, че ние сме сред училищата, които се справят добре и не показваме дефицити през онлайн обучението, правим непрекъснато пробни оценявания, подготвяме децата и за матурите, и за националните външни оценявания. Миналата година реализирахме такова онлайн външно оценяване в четвърти клас. Така че смятам, че успяваме да покрием изискванията, това, което много ни липсва е живия контакт с децата, предполагам и на тях. Учениците къде най-много се затрудняват? Моите ученици или учениците, с които аз работя, наистина най-много се затрудняват задаването на въпроси през онлайн формата, формулирането на такива, поддържането на дисциплина за дълго време, задържане на внимание. Защото училищния ред изисква една друга настройка, а когато свикнеш да стоиш зад едно устройство, си малко по-апатичен, малко по-обран в интеракцията си с учителя. Има ли притеснения в родителите? Усещате ли някакви притеснения да имат те, да пуснат децата си отново на училище? Чак притеснения на този етап не бихме казали, че има, но някои има отделни случаи, които родителите се притесняват и поради това им е дадена възможност по съответният ред да запазят децата си в къщи и да учат от разстояние. Има такъв ред, те подават му декларация, заявление и съответно в рамките до 2-3 дена им се връща отговор. Но като цяло много редки случаи. Това е когато, разбира се, имат някакво заболяване близък на тях роднина, на учениците. Имат ли в момента възможност тези, които не искат да пуснат децата си на училище, да учат онлайн? Да, разбира се, имаме такава възможност. Училището разполага с изключително добри, модерни, интерактивни дъски, в които учителят влиза, пуска си дъската, съответно включва микрофона, има си виртуална класна стая в определена платформа и така учениците, които са вкъщи, влизат в тази виртуална класна стая. В същото време учителят преподава на учениците в клас. Има ли сега такива, които си остават в къща? Да, имаме такива. По последна информация, 79 ученици са в къщи и се обучават от разстояние. Вече вакцинирани ли са преподавателите тук, по-голямата част? Можем да кажем, че поне половината със сигурност са вакцинирани, другите изчакват както си е реда за вакцинация. И някои се възползват сигурно и от зелените коридори, които предоставят. Има ли, как в момента следите за самото струпване на децата? Има ли някой, който през междучасите следи? Да, разбира се. Имаме такива. Първо имаме главен дежурен. Освен това имаме и дежурни по коридорите. Това са тези учители, които стоят в междучасията и напомнят на учениците, тъй като знаете, по последните изменения за правилата епидемията, става дума, че учениците също трябва да бъдат с маски, да спазват дистанция, но това непрекъснато им се напомня, тъй като да не говорим, че най-голяма част са деца. А по-малките ученици, те как се справяха? Малките ученици наистина са едни герои, защото за тях обучението от разстояние в електронна среда се яви най-трудно, с най-много предизвикателства. Смея да кажа, че децата са доста адаптивни, така, с доста любопитство се отнасят към процеса
и с най-голяма радост се връщат. Те всъщност най-малко време прекараха в обучение от разстояние, но при тях е и най-сложно това всичкото, защото при малките ученици учителката не е просто учител. Там не можеш да поддържаш тази дистанция, която при големите се случва. Там дечицата просто общуват по друг начин и имат нужда от този топъл контакт, така че за тях наистина е голяма радост за връщането. Ето вие може да ги видите, те започват да идват. Много са дисциплинирани, много са симпатични. Стела, нека на финала на това пряко включване да обърнем внимание отново на един проблем, за който сме говорили преди в нашето предаване, именно и психологическия ефект от цялото това връщане и оставане в къщи. Ще имат ли възможност учениците, особено малките, на някаква допълнителна подкрепа и помощ, включително от училищния психолог? Въпросът от студиото е следният. Дали учениците ще имат някаква допълнителна психологическа подкрепа, тъй като, знаете, доста време така бяха дистанцирани от друг? Да, през цялото време всъщност екипа за подкрепа на личностното развитие работи. Имаме и кризисни интервенции, които правихме. Това, което министъра разреши с един нормативен документ, беше всъщност да се работи и с децата с специални образователни потребности на място, не просто онлайн, а физически. Така че екипа ни за подкрепа работи през цялото време и работи с всички деца и с част от колегите. Благодаря ви. Разбрахте, тук са взети всички противоепидемични мерки, а от 26 април се очаква 5, 9 и 12 клас да се върнат обратно в класните стаи, а от 17 май 6 и 11 клас. Това е от тук. Благодаря ти, Стела. Надяваме се това връщане в клас да бъде трайно, така че наистина да имаме един по-нормален втори учебен срок за всички ученици в страната. Знаете, продължава и кампанията по вакцинирането, включително и за учителите, които бяха в първа фаза, но не са успели, не са пожелали по някаква причина, могат да го правят и сега. Различни са процентите на вакциниране в различните области, но предвид вече и ситуацията в страната, все още имат тази възможност. Именно с вакцинирането е свързана и анкетата на Facebook страницата ни днес. Питаме ви дали имате достатъчно информация, за да направите избор. Дали с коя ваксина да се имунизирате срещу COVID-19. До момента гласуването е в полза на това, че няма достатъчно информация. Държа отново да подчертая, че в крайна сметка важно да има достоверна такава информация. Малко по-късно в нашето предаване ще бъде академика Богдан Петрунов, така че всичко, което ви интересува, свързано и с отделните ваксини, може да питате академика. Той ще ви отговори в нашия ефир. А сега към нещо друго, което вече ви казахме и в новините по света и у нас. Тема с продължение в предаването. Екоинспекцията в Бургас проверява сигнал за разорани дюни на плажа Каваци край къмпинг Смокиня в Созопол. Местни жители забелязали багери по пясъка, които изравнявали терен край природните образования. Давид Сокнаров, включваме сега с още по тази тема. Здравей, Давид! Добро утро. Намирам се на плажата край къмпинг Смокиня в Созопол. Ето това зад мен е заравненият терен от почти половин декар. Виждате, намира се непосредствено близо до дюните. Имали обаче засегнати природни образования и защо се е наложило тежкотоварни машини да бъдат тук на ивицата? Питаме сега стопанинът на плажа, господин Иван Алексеев. Добро утро. Първо да ни кажете какво ще има там. Добро утро. Аз първо искам да ви поправя, че не само тази част е заравнена, а целият плащ Смокини и Каваци в момента се извършва почистване и подравняване след зимата. Това се извършва по съгласно закона за устройството на Черноморието, съгласно всички европейски директиви. Още по-малко сме подали молба за син флаг, така че плажа трябва да бъде първо разоран, след това изчистен ръчно, отново подравнен с машини, след което вече нашите машини, които със собственост минават, пресяват плажа и дезинфектира се и едва тогава се реда чадърите. Този терен, да, който виждаме, извинявайте, че ви прекъсвам, сякаш е врязан в дюните. Това така ли? Точно на това место искам да ви покажа. Това е скица, в която са работили. Това са четирите заведения, Алтубо, Рафаело, Сламения бар Смокиня и бара.
реално това разстояние, което го виждате на тази схема, по която е работено 6 години, нямаме забележка. Всека година сме снимани и проверявани по два пъти и три проверки от Министерство на туризма. Това реално място решихме да преместим, тъй като зимата беше много тежка, морето беше изкарало много буклук, беше на бразден плажа. Решихме да преместим четирите преместваеми обекта и на тяхно място, тъй като вече са морално стрели, на тяхно място евентуално да проведем разговори с инвеститори и да направим нова инвестиция. Когато започнахме да правим разкопките, се оказа, че под заведенията има строителни материали. Излезна тръбопровод от 80-те години, който е свързвал веселие с шахтата, пречиствателната, която се намира зад нас. Излезнаха бидони, смърсоти, хиляди неща. Изхвърлихме няколко камиона с поклуци. Да ни кажете обаче как сте сигурни, че не сте засегнали? Ще ви кажа, и сте получили място, за което ние трябваше да го подравним. Тъй като очаквахме такива обаждания, извикахме фирма Шуменски кадастър, която ни наби колчетата, където ги виждате, бялото, зеленото, червеното, зеленото, което са до другия ъгъл, от другата страна, където е подравнено, също набиха и ги набиха на 2 метра и половина от началото на съществуващите дюни по кадастър. Равно погледнато, изкупната част, която е направена на пясъка в основата и колчетата, е на 7 метра разстояние. Поради това категорично заявявам, че няма разкопавани и унищожавани дюни на този плаж. Откъде минават машините, за да стигнат до плажа, понеже хората се притесняват, че има следи по дюните? На машините им е направен изличен инструктаж. Влизат през циментовия портал, който е на Смокиня, върват по брега на морето, започват подравнителната дейност и излизат по същия начин, без да минават през средата на плажа и без да минават до дюните. За плаж Каваци Север е по същия начин, само че от централния вход на Каваци. То кога трябва да сте готови? Виждаме все още... Ами закъсняваме в момента, точно поради тези неща. Остана ни намира грейдера, след това вече ще започнем ръчното почистване. Надявам се, че в началото на сезона ще сме напълно готови. Добре, благодаря ви, колеги. Само да кажа, че през 2019 година, само на няколко метра от тук, беше разрушена дюна от частно лице с багер. Това последва и прецедентно дело у нас за разрушаване на природните образования. Магистратите обаче не стигнаха до присъда. Ние ще следим и тази тема. Благодаря ти, Давид. Всъщност, именно заради това хората са толкова чувствителни на тази тема. Винаги, когато видят баги, реагират по този начин. За сега поне виждате, че уж няма повод за притеснение. Кратко прекъсване за реклама, а веднага след това плановете за новото народно събрание и за евентуалното правителство. За това ще говорим с Владислав Панев от Демократична България. За това останете с нас. Вече знаем кои са имената на бъдещите народни представители. Какво обаче ще е бъдещето на това народно събрание или на евентуалното ново правителство? Гледната точка на Демократична България по този въпрос в студиото вече е Владислав Панев. Добро утро! Здравейте! Добро утро. Като си говорим за бъдещето такова, каквото се чертае от вас политиците, но и от хората, нека и с вас разговорът да започне по начина, по който го започваме миналата седмица, защото господин Панев, имахме на гости едни малки художници с художник Иван Яхнаджиев. Те рисуваха тук как си представят бъдещето. Подаряваме техните картини на политиците, които трябва да изпълнят това бъдеще. Много благодаря. Една шир виждаме на рисунката на картината на Йоана, на нашата малка тънтлива Йоана, така че как сега ваш ще изпълните съдържание това бъдеще? Какви са ви вашите планове за това народно събрание? Плановете са най-вече да освободим държавата от Бойко Борисов и ГЕРБ, които повече не трябва да бъдат допускани до властта. Не защото са Бойко Борисов и ГЕРБ, а заради менталитета на управление, заради начина, по който управляват 12 години кражби на еврофондове, узурпиране на властови позиции, регулатори, които мачкат, които рекетират бизнеса и хората, регулатори, които са тотални, зависим
тотално зависими от властта, които изпълняват нейните нареждания. Това трябва да бъде прекъснато, за да може... Това вече не е ли факт, нали? Очевидно, това, че... Това ще бъде факт до няколко седмици и мога да кажа от сега, че бизнесът ще бъде освободен, ще бъде свободен от натиск, от регулаторен рекет, така че да може да инвестира, да се чувства спокойно и всъщност да допринася за просперитета на България. Това е най-важното, което се случи на тези избори и това, което ще се случи следващите седмици. Тоест, формулата всички срещу ГЕРБ, на която бяхме свидетели в кампанията, ще продължи и сега в Народното събрание, така ли? В Народното събрание през следващите няколко седмици си има определени процедури, които са определени от Конституцията. Знаете, първо президента връчва мандат на най-голямата група, после на втората, после на някоя от останалите. Най-вече в момента топката е в ГЕРБ. Аз съм убеден, че ако всички изпълнят ангажиментите си от предизборната кампания, ГЕРБ няма как да получи мнозинство за съставяне на правителство. Очаквате ли изненади? Не, в случая с ГЕРБ не очаквам изненади, не очаквам някой, който и да било да ги подкрепи. След това топката отива в Има такъв народ. Там индикациите са, че ще търсят подкрепа, но е възможно и да върнат мандата, но това е тяхно решение. Не мога да им се бъркам. След това може президента да връчи мандат и на нас, Демократична България. Казвате, че има индикации в Има такъв народ, че ще търсят подкрепа. Водят ли се вече някакви разговори с Демократична България? Вижте, той по време на предизборната кампания и самия Слави Трифонов заяви, че се надява да управлява заедно с опозиционните извънпарламентарни партии, така че тук не търся някаква, няма някаква новина, по-скоро чета какви са ангажиментите, какво е казано по време на кампанията. Да управлява как? В момента математиката е ясна. Те извънпарламентарни групи имат доста под 120 депутата. Това, което... Аз не мога да говоря от името на Има такъв народ. Разбира се, мога да говоря за Демократична България и какво ние бихме направили, ако получим мандата. Между другото, това беше третото, което казахте. Да. Вие все пак очаквате президента на вас да прецени да даде третия мандат. Това така е една от четирите опции по Конституция. Ние или останалите три групи, които не са от най-големите две. А готови ли сте да поемете тази отговорност? Да, ние сме готови да реализираме мандата. Какво значи готови? При ясни условия обаче, тъй като ние имаме приоритети, знаете, съдебна реформа, промени в регулаторите, дигитализация и така нататък. Ако ние сме убедени, че ще имаме подкрепа в парламента за осъществяване на тези приоритети през следващите месеци, тогава ние можем да съставим правителство и да го предложим на народните представители. Кои са имената, които ще предложите в този мандат, която стане вече, ако се завърти по този начин? Много е рано за имена. Първо да видим дали въобще е възможно да се състави кабинет в това народно събрание. Защото казахте, че сте готов, за това ви питам. Все пак, например, министър-председател, кой би бил вашия? Не, да продължа мисълта си. Не, нямаме все още имена за министър-председател. Ние сме готови да предложим кабинет, но в случай, че не виждаме, че нашите приоритети могат да бъдат изпълнени от това народно събрание, то това упражнение само ще загуби времето на обществото и няма да има голям смисъл. Тогава варианта предсрочни избори си стои на масата и ние не бива да се плашим от това. В крайна сметка това е демокрацията. Казвате под условие, ако вие подкрепите Слави Трифонов или той подкрепи вас, на базата само на някаква математическа формула ще е всичко. Кое е общото между вас? Кое е общото? Не. Формулата ще бъде подкрепа за конкретни приоритети, които Демократична България артикулира не само по време на предизборната кампания, откакто съществува като коалиция. Виждате ли ги в програмата на Слави Трифонов? Това е въпросът ми. Ето, това е въпросът на разговорите през следващите няколко седмици в Народното събрание. Не само с Слави Трифонов, но и с останалите политически групи в този парламент. Няма как от сега да кажем дали ние бихме имали увереност, че нашите приоритети ще бъдат изпълнени от този парламент. Обратно обаче, ако погледнем и обърнем нещата, вие готови ли сте да подкрепите всичко, което Слави Трифонов предлага? Ясни са нещата, които той предлага и всичко почти е свързано с проведения референдум от него. Пак на базата на ясни ангажименти от страна на правителството, което евентуално той ще предложи. Не мога да коментирам от сега, тъй като парламентарният цикъл не е завъртян вече все още в полето на Слави Трифонов. Когато той отиде там, тогава можем да говорим с него дали и с неговата партия, дали тя подкрепя съдебната реформа, дали подкрепя по-нататъчна дигитализация, освобождаване на бизнеса и на регулаторите от зависимости и от рекета, който те осъществяват върху бизнеса. Това са важните теми на България. Между другото, в момента има няколко големи предизвикателства пред страната. Първо, фискалният резерв
е 7,2 милиарда лева. Само фондовете, които са, би трябвало да бъдат неприкосновени, говоря за Сребърния фонд, Учителския фонд, фонда за АЕЦ Козлодуй, еврофондовете, те са повече от тази сума. Тоест България в момента няма пари. Фискалният резерв е отрицателно число на практика, ако извадим тези фондове. Тогава ни пресрочни избори няма ли да утежнят още положението и политически, и финансово? Не бих казал, защото един служебен кабинет има същите права, също право да взема решение, каквито и едно редовно правителство. Ако редовното правителство бъде избрано, но то не може да функционира на базата на мнозинството, което го подкрепя или което не го подкрепя, тогава няма смисъл да губим времето на хората. Но не влизаме ли в политическа криза, господин Панев? Какво ще променят едни избори след месец-два? Какво вижте, очаквате да по време на голямата икономическа криза от 2009-2011 година Белгия съществуваше 400 и кусур дни без редовно правителство. Тогава икономиката на Белгия се представяше по-добре от своите аналози в Западна Европа. В не, момента, много хубаво да се сравняваме с Белгия. Този много месец, е добре, но този месец Израел проведе четвъртите поредни парламентарни избори за буквално за няма и две години назад. Тоест, това са нормални демократични процедури, които са по-полезни за обществото, ако сегашният парламент не може да но роди стабилно мнозинство. Но вие на какво се надявате на още едни избори, то след два месеца, а ако рискът е твърде голям и този път останете под чертата? Това е едната от опциите, която естествено се обсъжда, тъй като не можем да изключим от масата. Ако този парламент няма ясен ангажимент и не може да постигне ясен ангажимент за преодоляване на проблемите, които стоят пред държавата, тогава няма лошо да се върви към нови избори. Бих искал, освен фискалния резерв, да спомена и за плана за възстановяване. Знаете, че Томислав Дончев, вице-премьер, миналата седмица заяви, че преработката на този план ще бъде оставена за новия кабинет, независимо дали той би бил редовен или служебен. Там в момента това, което правителството предлагаше досега, бяха наистина основно корупционни схеми. Схеми, които те са отренирани през последните, примерно санирането на блокове, където е ясно, че парите до голяма степен потъваха, ефективността беше много ниска. На кого е ясно? Водят ли се дела? Дали ли сте такива сигнали? Доказано ли е нещо? Какво има значи достатъчно ясно публикации, включително и разследвания от медиите по тази да, тема. Да, много хубаво, когато медиите вземат функцията на доказващ орган и съдебен. Политиците също не сме доказващ орган. Да, именно за това ви питам. Нужно е европейските фондове не само по плана за възстановяване да работят с много по-голяма ефективност. Това е много трудно постижимо. Виждаме много други държави, които се провалили в това. Но ето да сравним дори магистралите на България и на Испания. Испанските магистрали са къде-къде по-добри. Тук се стои, което магистралите бяха гордостта на Борисов, тук се стои бавно, скъпо и некачествено. Да ви върна по-скоро, сега, тези дни, това, което се очаква да се случи, ще има свикане на Народното събрание. Точка първа в преговорите би било редно да бъде, например, кой ще бъде председател на Народното събрание. Според вас кой трябва да бъде? Според мен той трябва да бъде представител на една от групите, които сега са нови в това Народно събрание. В никакъв случай няма как да подкрепим кандидат на ГЕРБ или на ДПС. Имате ли фаворит? Не, това е предмет на разговор и вероятно от четвъртък натам или когато президента свика Народното събрание. Това ще го говорим, ще го обсъждаме и ще вземем решение в крайна сметка. Демократична България като самостоятелна парламентарна група ли ще се обособи в това Народно събрание? О, да, разбира се. Не се очаква коалиция някаква в такава парламентарна група? В обща парламентарна група аз не очаквам да има с други формации, които са минали бариерата и са влезли в Народното събрание. Преди още да положите клетва, някои от вашите колеги така прехвърчаха искри, да кажем, в коалицията Изправи се, мутри вън. Татяна Дончева миналата седмица в нашото студио каза, че Бойко Борисов има и ГЕРБ, имат хора във всяка партия, във всяка коалиция в момента. Нещо като троянски кон, доколкото я разбрахме. Вие огледате ли се в Демократична България? Абсолютно, още преди изборите и съм убеден, че при нас няма троянски коне. Абсолютно сте сигурен в това. Особено в парламентарната група 27 народни представители, които бяха избрани от избирателите. Как гледате на предложенията, включително и от ДПС, например, за правителство, програмно, експертно, някои го наричат, с подкрепата на ДПС, а защо не и с БСП? Ние не можем да изключваме подкрепа от никого, когато се стигне до гласуване на правителство. Обаче трябва да търсим подкрепа за осъществяване на необходимите реформи в България. Няма как да очакваме такава подкрепа за съдебната реформа от страна на ДПС, нито от ГЕРБ. Така че те са изключени от уравнението на този етап. Просто няма как. Става въпрос за действията им от последните години. 10 години дори, ако щете.
от тяхната последователност по отношение на подкрепа на сегашния модел в прокуратурата и въобще в съдебната власт и регулаторите. Те ползват властта за собствени облаги. Това няма как да това да бъде променено за седмици. Но не изключвате възможността при гласуване на правителство те да подкрепят такова на формациите, които новите формации, които сега влязоха на ваше общо правителство. Няма как да изключваме това, обаче не разчитаме на тяхната подкрепа със сигурност. А ако все пак ви подкрепят в определени ваши важни приоритети, също няма да кажете тази подкрепа. Всеки народен представител може да гласува по определени точки, както намери за добре. По съвест, както се казва. Не, то не е по съвест. В случая по-скоро е тактически от тяхна страна, защото съвестта им е ясна. Съвестта им е против съдебна реформа, против освобождаване на регулаторите, освобождаване на бизнеса от зависимости. Като сме тръгнали по формулата на АКО, правителство само на Слави Трифонов, правителство на малцинството, без вие да имате представители като министри, бихте ли подкрепили? Нека да стигнем до там. Възможно е да подкрепим, но трябва да има ясни ангажименти за реформите, които това правителство смята да осъществи и в, от страна на изпълнителната власт, и от страна на законодателната власт. Тоест ще държите на някакво коалиционно споразумение или някакво споразумение преди да гласувате едно такова? Със сигурност ще държим на споразумение, което да изпълнява нашите приоритети, защото ние не можем да отложим съдебната реформа, не можем да отложим рестарта на регулаторите, само защото някой е предложил правителство. Трябва да има ясни ангажименти, които са поети в парламента, разбира се. Има ли граница или нещо, което категорично няма да прекрачите, имайки предвид все пак и вашите избиратели? Защото не е ли точно този момент сега на някои от избирателите да се отдръпна, да се разочароват, виждайки какви преговори, какви пазарлъци вървят във властта? То в момента не вървят преговори и пазарлъци и няма да вървят, не би трябвало да вървят зад кулисно. Ние имаме ясни послания, имахме 12 точки още от миналата есен, които трябва да осъществим. Това е нашият ангажимент пред избирателите. Така че ако ние спазваме този ангажимент, не би трябвало да има разочарование. И съм убеден, че ще постигнем нашите цели. На финала на нашия разговор и другия сценарий, избори 2 в едно заедно с президентските. Как виждате този вариант? Това също е опция, разбира се. Ако все пак този парламент не може да излъчи правителство, за мен е по-логично и по-нормално новите парламентарни избори да бъдат далеч преди президентските. Благодаря ви много за това интервю. Ще продължим анализа в нашето студио вече с политолози и социолози след малко и заради всичко това, което чухме и от Демократична България. Но преди това, за да сложим в някакъв контекст този разговор, имайки предвид кой е в Народното събрание от тук нататък, стана ясно вече кои са народните избраници. Избраните в два района депутати са посочили кой искат да бъдат да представляват. Общо 24 нови депутати са направили такъв избор. Повечето партийни лидери, които са се явили като водачи на листи, са предпочели да станат депутати от Софийския многомандателен избирателен район. Това са Румен Христов от коалиция ГЕРБ СДС, Корнелия Нинова от БСП, Христо Иванов и Атанас Атанасов от Демократична България, Майя Манолова, Арман Бабикян и Николай Хаджигенов от коалиция Изправи се, мутри вън. Лидера на Има такъв народ Слави Трифонов става депутат от Стара Загора. Председателя на ДПС Мустафа Карадая влиза в парламента като депутат от Шумен. Общо 14 кандидати са се отказали от място в парламента. 9 от ДПС, 3 от ГЕРБ, СДС, включително лидера на партията ГЕРБ Бойко Борисов и 2 от Има такъв народ. Техните места се вземат от следващите в листите. Окончателно е ясно и какво е разпределението на мандатите в парламента. Показахме ви ги и преди малко. Коалицията ГЕРБ СДС е с 75 мандата. Има такъв народ с 51, а БСП с 43 депутати, ДПС с 30, Демократична България с 27, а Изправи се, мутри вън, остават с 14 народни представители в новия парламент. Това са хората, от които зависи дали какъв парламент ще имаме в следващите месеци, а може би и години, покрай въпросителните. Сега ще видим какви отговори вече са ясни и какви трябва да бъдат ясни в следващите дни. Тук вече са Стойчо Стойчев и Първан Симеонов. Добро утро, здравейте! Добро утро!
Чухте преди малко какво каза господин Панев от Демократична България. Неизвестните ли са все още повече? Кой, къде, как се позиционира, какви коалиции са възможни, какви преговори ще се водят тук нататък? Много неща бяха възможни в началото. Напротив, след направените изявления на основните политически лидери се елиминират някои от опциите, формира се така някакъв общ тренд. Аз това, което наблюдаваме, че големите като цяло се дърпат и не искат да правят правителство, нищо от мандат. Малките искат мандат, разбира се, защото пък не искат предсрочни избори, пък и в крайна сметка, като си последна партия в парламента, какво по-хубаво от това да направиш едно правителство. Независимо от това, че то ще управлява в много тежки времена и ще отнесе сигурно политическата отговорност за това, така или иначе, политическите проекти от улицата траят един парламентарен, максимум два парламентарни мандата, след това си отиват. Затова по-добре да консумират властта, отколкото не. Така че, ако не се реализира втория мандат, третия ще се реализира в някаква форма, защото големите партии в момента имат интерес отговорността за тежките, пак казвам, времена, които предстоят следващите една-две години, да отнесат хора, като Изправи се мутриван, например. Само едно отношение, БСП слагате ли в голямата партия? Разбира се. Въпреки че БСП са най-малко подготвени за избори, като гледам така. Не слушайте какво говорят партиите. Разбира се, те ще ви кажат обратното. Но нито ресурси, нито организацията е в състояние, нито пък председателката в момента занимава с изборите. Тя се занимава собственото си оцеляване вътре в БСП, защото там сериозни въпроси се повдигат в момента. Адекватна ли е тя начело на левицата? Господин Симеонов, да очертаем и от ваша гледна точка ситуацията в момента. ГЕРБ не искат избори. Очевидно, те искат да гледат сира на другите. Както направиха през 2013 година. Вярно, има една малка подробност този път, има го президента Радев. И те и затова не искат избори, защото избори значат служебен кабинет на президента Радев. Сега самия президент Радев вероятно би искал служебен кабинет и нови избори, които евентуално биха могли да дигнат още малко протестната вълна, евентуално обаче. Но пък от друга страна, един служебен кабинет за два месеца какво може да направи? Първо, не може да направи кой знае каква ревизия. В интерес на истината, това с ревизиите никога не става. След всички избори сега ще направим ревизия. Честно казвам, никога не става нищо подобно. То няма и как да стане. И освен това, ако имаш служебен кабинет, цялата отговорност става твоя отговорност. И то в едни такива бурни времена. Така че не е много сигурна и тая аксиома, че президента много държи на служебен кабинет. БСП не държи на избори, както и доцент Стойчев каза. Ако има нови избори, обикновено, ако са бързи нови избори, логиката е следната. Губещия продължава да губи и спечелилия продължава да печели. Обикновено е така. Има едни инерционни сили в политиката. Що се отнася до Слави Трифонов, на него му е най-трудно сега. Защото ако не направи кабинет, малко излиза вече прекалено играч. Ако направи кабинет, пак излиза играч, защото ще трябва да приеме подкрепи. Той не ги нарича. Той казва, коалиции няма да правим. Те не са коалиции, но по друга страна те ще му натякват постоянно. Ето сега ти прие подкреп. Демократична България, тя взе 300 000 гласа. Много е спорно на едни нови избори дали антигерб добавката ще отиде пак при Демократична България. Дали в едни бързи нови избори антигерб добавката няма да отиде при Слави Трифонов, например, защото е ефективната опция. Така че Демократична България, според мен, също не държи много на нови избори. Какво да кажем за Изправи се мутри вън? Те видимо не държат на нови избори, защото знаят, че преди нови избори може да се окажете под чертата. Сега, надолу в патриотичното пространство вероятно им се иска бърз реванш, но и те знаят, че едни бързи нови избори може да продължат инерцията от предишните избори. Плюс това там не остана кой с кого да се събира. Атака и НФСБ почти нямат гласове вече. Марешки е малко неприемлива опция за всички, а Костадин Костадинов и Красимир Каракачанов едва ли биха се разбрали за каквото и да било. Така че от Англия... Не казвате Бошков, който също не стигна добре време. Да, прощайте. Хем ние бяхме единствената агенция, която го хвана, хем го забравих. Извинявам се. Да, там е спорно, между другото. Там наистина при едни нови избори може да продължи вълната, но пак казвам, при всички протестни партии, при едни бързи нови избори, част от вълната може да отиде при Слави Трифонов. И сега пак казвам, при едни бързи нови избори. Само че, ако ти избори са юли месец, ще отидат ли всичките тия млади хора, които решиха този път изборите? Ще отидат ли да гласуват или ще отидат някъде другаде, да пият бира в парка, примерно? Това е много важен въпрос, първо. И второ, в тия три месеца до бързите нови избори, няма ли обществото лекичко да се оплаши от хаос и да каже, я върнете Бойко? Тоест, тук всичко са хипотези в момента и партиите нямат никакъв план.
Никакъв. Да, а това е в посока на предсрочни избори струми, още. Струми, че и Слави Трифонов няма план в момента. Или две в едно и прочее, и прочее. Само, че ако се върнем сега, понеже все пак чакаме Народното събрание първо да се събере, те първа преговори да започнат. И като казахме Слави Трифонов, той какво оправдание ще намери за своите избиратели, ако не се опита да състави правителство, при положение, че всички казват, ще го подкрепят, включително и ГЕРБ. Те ще го подкрепят, за да си излъчи кабинета. След това не е ясно дали ще го подкрепят, ако трябва да върши законодателна работа някаква. Така че такива гаранции ние ще гласуваме кабинета, после се оправи както намери за добре. Обикновено не могат да вържат дикиш с 50 депутата. Трудно можеш да направиш устойчиво правителство на малцинството, което да разчита на някаква консолидирана така парламентарна подкрепа. Разбира се, тук мита за служебния кабинет е много голям. Той е като част от така гидкаджийското противопоставяне между Борисов и Радев. Едва ли не е да се изкара, че Борисов много е страх от служебния кабинет. Един служебен кабинет работи в условия без парламент. Той не може да прави почти нищо. За сметка на това, президента Радев в момента има изключително добрия шанс да формира едно работещо мнозинство в парламента. Дали ще бъде от 4 или от 3 партии, не знам, но в крайна сметка това мнозинство в парламента ще си бъде съвсем, съвсем истинско правителство с кабинет, с мнозинство, ще може да прави законодателни промени, то може да прави ревизии, може да прави какво ли не е, да променя конституция, ако искате. Така че самият президент Радев, ако си гледа така внимателно козовете и картите, би предпочел този вариант да конструира едно управление, което под неговото лидерство след това да върши някакви неща, да увеличава допълнително неговата популярност, да спечели президентските избори евентуално и оттам нататък да търси собствената си реализация в политиката. Иначе парламентът, това, което показа, е тотална фрагментация. Най-високата фрагментация от може би от 90-та година насам. 77% е парламентарната фрагментация. До сега най-фрагментиран беше парламент от 2013 година. 72%. Тоест, в момента имаме паритет. За да имаме паритет, това означава, че обществото е разделено на две. Партиите са два лагера, най-общо казано. Всеки смята различно. Въпросът е къде броите БСП и въобще дали го броим като един субект или ще се раздели БСП по подобие на гласуването на Сотир Цацаров за шеф на КПКОНПИ. Помните тогава групата парламентарната гласува противоположно. Така че това разделение в парламента несъмнено ще доведе до противопоставяне и в крайна сметка до нестабилност. Нестабилност в условията на икономическа криза, която в момента очакваме, означава много-много негативи за този, който се нагърби с управлението. Затова никой не иска на практика да го поеме. Никой не иска да управлява. Интересно. В крайна сметка, интересно казвам, защото в крайна сметка... Разбира се, има хора като Майя Манолова, разбира се, че искат да управляват България, защото друг шанс надали ще имат. Тя ще се нагърби с тая нелека задача и господин Хаджигенов, както каза, той ще се жертва за министър също в един такъв кабинет. Едва ли са само те? Тук Демократична България също преди малко казаха, че също са готови вече, ако при тях попадне този мандат. Но след изборите миналата седмица, веднага всички се втурнаха да правят, включително и в студията, разбира се, ние, някакси математически уравнения. Този плюс този плюс този е равно на. Сега вече време ли и малко и политиката да я вкараме? Кое е общото? Между всички. Един политически вариант има. И то е партиите на протеста да съставят кабинет, приемайки подкрепа, безусловна подкрепа обаче, т.е. без нищо да искат на среща от страна БСП. Защото БСП е част от статуквото, несъмнено, между другото един от най-големите губещи от тези протести. Всъщност най-големия губещ се оказа БСП. Както но е вино, как партията на протеста ще обясня това на хората? Но все пак на БСП е опозиционна партия. При това основната опозиционна партия. Вярно, поне 100 000 безпари не излязоха да гласуват, оплашени от COVID. Между другото, целият този разговор нямаше да се състои, особено ако го нямаше COVID и БСП беше излязъл да гласува. Поне 100 000 възрастни хора безпари не излязоха да гласуват и затова Слави Трифонов в момента е втори. А неговите хора излязоха, защото са млади и защото през цялото време той кампанираше майната му на COVID в общи линии. Така че този разговор в момента е много ситуационен и зависим от средата. Естествено, че БСП има своите вътрешни проблеми, естествено, че има своите дрязги с президента, така е, но все пак COVID. Ние забравяме, че COVID е основният кръчмар във всички сметки. Ама COVID, ако върнем назад в времето и говорим за БСП, там има едни други борби, едни други опозиционни конфликти и прочее извън COVID. И въпреки тях 100 000 души тях да излязат отгоре. Както и да е, въпросът е, че това е единственият легитимен вариант. Трите партии на протеста плюс единствената компромисна, трудна за преглъщане, но все пак опозиционна партия БСП. Сега,
Факт е, че това нещо има доверието на две трети от обществото. Така да се каже, една трета харесва Борисов, две трети не го харесва. Така се случва. Големия 50% от избирателите обаче. Големия проблем на тези две трети... Половината не излязоха да го стават. Големия проблем на тези две трети е, че са разделени. И сега е шанса да покажат дали могат да действат заедно. На мен ми се вижда много трудно обаче. Как Трифонов ще се разбере с Демократична България за мажоритарно гласуване, например? Трудна работа. Или пък как въобще ще се разберат всички при Мая Манолова с Трифонов? А балансер ли ще е ДПС тогава? Отново? Не би казал. Въобще ролята на балансер в такава среда няма функция. Ти или си с едно мнозинство, или не си с него. И тук по-скоро БСП ще трябва да решава. Вие видяхте много веднага, бързо се ориентира и Карадая. Каза, ние ще подкрепим партия, ще подкрепим правителство на всички партии, изключение на БСП и на ГЕРБ, които са загубили електорално. И понеже говорихме колко са загубили, всъщност нека кажем кой печели. Защото все някой трябва да печели, ако се губи. Печели с 20 000 гласа. Аз не бих казал, че печелят, защото очаквахме там да видим поне 400 000 гласа да се върнат. Нещо става електорално в ДПС и на мен ми е чисто така любопитно, професионално да разбера какво е то. Защото предните избори се оправдавахме с Местан, да кажем, за този резултат. Сега на тези избори го няма ДОСТ, няма го Местан, пък в крайна сметка хората дали са на горбет, дали като са на горбет, вече са се замогнали, са излезли извън някакви вериги на зависимост. Един Господ знае. Но големите печеливши на тези избори всъщност са медийните проекти. Три медийни проекта, различни по съдържание. Най-успешният, този на Слави Трифонов, който цял живот е правил кастинги. Той разказва лични истории. Включително и кандидат, депутатите му са минали такъв кастинг. Не знам кандидат министри дали ще минават кастинг, кой ще минава кастинг, но представете си го като едно голямо шоу, в което излиза някой, говори колко е готин и Слави му казва, Евалата, ти ще спасиш България, ето ти тук министерски пост. Другият премиерски пост, може ли да кажеш? Да, другият, разбира се, медиен проект, този на Цветан Василев, който винаги е разчитал на шумни фигури. От времето на България без цензура насам, през някакви други такива неща, той реализира в крайна сметка парламентарно представителство, може да е минимално, но все пак някакво. И разбира се, медийният проект на Васил Бошков, който се опита да направи нещо, което Гергьовден не успяха преди 20 години. Разбира се, централизирано едно ядро, което е много силно маркетингово и атакува с различни послания през социалните медии. Не, напротив, протестът е в урните. Значи протест се материализира в урните. Точно както беше протестът. Силен протест, представляваш по-голямата част от обществото, но и силен ГЕРБ. Патова ситуация, не паритетна ситуация, защото все пак е 2:1 в полза на анти-ГЕРБ, обаче тия две са разделени. И тогава хората получиха ли промяната, която искаха? Това ли е промяната? Аз не съм сигурен. Вижте, аз не съм сигурен българина колко иска промяна. Това е много сериозно клише. Българина е консервативен човек. Тук на Балканите ние сме се научили да оцеляваме и сме яли много бой. И сме развили една такава естествена мъдрост, която на някои пъти прилича на откровена плашливост. Аз не съм много сигурен колко радикален е българин. Но вижте, нека направим една проста сметка. Симеон Сакскобургоцки, като доказателство на това намаляване на радикалността, Симеон Сакскобургоцки дойде с 1 900 000 гласа на първите си избори. Борисов дойде с 1 700 000 гласа на първите си избори. Слави Трифонов на първите си избори идва с 560 000 гласа. Тоест, вълната този път да дойде новия, да ги измете всички, не е толкова голяма. Но в същото време трябва да признаем на Слави Трифонов нещо много, много голямо и важно. Той на няколко пъти да влезе в политиката. Помните, още 90-те години бяха направили една, колко бяха тръгнали да правят партия. Тези хора са вечно млади. Не може да им се отрече, че успяват да говорят на вълните на днешните млади хора. Това си постижение. За мен голям пробив е, и това е може би любопитен факт, че лидерите на трите най-големи партии в парламента имат татуировки, така че татуираните хора вече имат адекватно представителство в българския парламент. Скоро сигурно няма и да ги крият, особено пък със Слави Трифонов, който така изобилства от тях. Така че един може би свеж така намек към всички татуирани се чувстват представени в българския парламент. Дано да имат българите своето представителство, такова каквото го направих на 4 април. Ще продължаваме да снимаме ситуациите. Добре, нека така да завършим този разговор. Новините в 8. Здравейте!
Здравейте, уважаеми зрители. Възползвах се от времето да погледна вашите въпроси към академика Богдан Петрунов. Те не са никак малко. Ще се опитаме на всички да отговорим. Той вече е в нашето студио. Здравейте, академика Петрунов. Добър ден. Благодаря, че приехте нашата покана отново. Защото питаме днес нашите зрители дали получават и има достатъчно информация за това каква ваксина да си сложат и дали да си слагат. Нека да видим и как върви гласуването до момента. И всъщност този въпрос на нашата фейсбук страница го поставихме в контекста на това, че трябва да се получава достоверна информация. Правилно, правилно. В крайна сметка не е само да знаем, има достатъчно наистина и в мрежата или не. Вървяха 50 на 50 отговорите в началото на предаването. Сега, колегите, ако могат да ми подадат анкета, да ще ви кажа и до момента какви са. Ако ли не, веднага да тръгнем към въпросите. Да. Ето сега, дали имате достатъчно информация ми? Да. Продължава така да са и мненията ви, очевидно, в нашата анкета. И получават ако, и не. Да, ако позволите, само да кажа, че не е въпроса за достатъчната информация. Въпросът е за каква информация се предоставя. За съжаление, попада в така целия информационен поток данни, които са просто абсолютно неверни, първо, или неточни, или повлияни от най-различни други фактори, не от наука и от знание. Така че това е много важно, каква информация се излъчва. И това води до такива така разклащане доверието на хората към тази информация. Това е много важно. Затова е така започнах, че да. Благодаря, че вие отново сте тук, за, в крайна сметка, именно за да получа кажат, такава. Но, така, защото в момента неща. И политика се вкарва, както знаем. Да. Ще говорим и за мерките след малко. Нека да започнем с въпросите. След поставяне на Веселин Кондев, след поставяне на първа игла на AstraZeneca, изминаха почти 8 седмици. Преди 2 дни направих тест за антитела и се оказа, че такива до момента не съм изградил. Въпросът ми е това нормално ли е? Да бие ли втора игла от същата ваксина или след 12 седмици да си поставя РНК? Първо искам да кажа, че е било напълно излишно правенето на титера на антителата. Той в момента нищо няма да му покаже. И напълно нормално, господина, да си направи втората доза, защото схемата на създаването на имунитета от AstraZeneca е когато се направи между 8 и 12 седмица втората доза, тогава ще се очаква съответния имунитет. Така че напълно спокойно трябва да си направи имунизацията. Академик Петрунов, какъв е процента на хората, които не изграждат имунитета дори след ваксина? Да, за съжаление има такава категория хора с така наречените слаби имунологични респондери, т.е. не отговарят на имунологично дразнене. Това е някъде вероятно между 8-10%. Трудно е да се каже, то зависи от географското така, на разположение на хората, от раса, от възраст, от фактори на околната среда, но обикновено се приема, че около 8-10% не реагират правилно на имунизация. С по-слаб имунен отговор, да с изкривен имунен отговор, така че това е нещо отдавна известно в имунологията. Но тези същите хора ли са, така да задам въпроса, има, шири се мнение, че има хора, които просто няма да прекарат COVID-19, няма да се зарази, такъв има организма, такъв има имунитета. Тези същите ли са, които и няма и да изградят имунитет да, срещу ваксина? Да, поставяте фундаментален въпрос, свързан с генетичните основи на така да се каже, на заболяването, отношението към заболяването. Това, което за мен до момента е ясно, че има около 3,5%, така поне се смята, от човешката популация хора, които не могат да се разболеят или много трудно се разболяват, поради това, че имат много високо ниво на отделяне на интерферон, на алфа-бета интерферон, което е много вероятно едно от факторите, може би и други фактори участват, но наистина има такава резистентност, така ако мога да кажа, която е все пак не е твърдо доказана, не е така сериозно запозната механизмите, по които тя възникна, но факт, че тя съществува такова нещо, да. И тогава е за още една група да ви попитам. Онези хора, които са прекарали COVID-19, но не са изградили антитела, сигурно ли е, че ще изградат след ваксина? Да, вероятно е. Вероятно би трябвало да е сигурно, защото вие знаете много добре, че имунитета се гради не само на базата на антителата, на хуморалния имунитет, а основно се гради на клетъчния имунитет. Така че ако те имат изварен добър клетъчен имунитет, което е най-вероятно и всички данни до сега го показват, че е така, няма никакъв проблем. Спокойно могат да се имунизират. И аз затова казвам, не трябва хората да плъзгат на тази линия, да ходят да си определят антителата. Това нищо съществено не може да им покаже.
тъй като голяма част от тези антитела не са функционални, т.е. не са неутрализиращи антитела, са само са антитела свидетели. Те показват, че има организма и бил в контакт с съответния вирус, конкретно в случая с коронавируса. Така че, И не бива да ги успокоява, ако имат много, така да, ли? Да, и да не ги успокоява, като имат много, разбира се. Защото те първо много бързо след това спадат. Третият, шестия, най-късно, осмия месец въобще няма никакви антитела, няма да има. Да се върнем към зрителските въпроси. Виолета Кандова. Прекарала съм две белодробни имболии и тромбов либид. Непрекъснато лекувам вените на краката с Детрелекс. Първата ваксина ми беше направена с AstraZeneca. Сега като се страхувам, след като слушам, че причинява тромбози. Още повече втората игла съвпада с затопляне на времето. Какво да правя? На 79 години съм. Да, аз мисля, че било е редно още в първи път да не се постави имунизацията, да се направи първата доза, предвид на тези заболявания, които има госпожата. Но сега обаче станаха ясни. Да, това именно, сега се заговори. Но факт е, че тя добре е подлесна първия път имунизацията, това е добре, защото обикновено тогава се появяват с тези смущения, този тромбоемболизъм след първата доза, така че нека да се постави втората доза сега под контрола на лекаря, който я лекува. Това е много важно. Може ли, ви пита Майя Даскалова, може ли бременни и кърмещи жени да се имунизират? Да, веднага казвам да. Може, съгласно кратките характеристики на досега 4-те ваксини, които са одобрени, това е възможно да стане, като аз лично смятам, че бременните трябва да бъдат по-предпазливи и специално по, как да кажа, от етични съображения, не от медицински показания. По медицински показания те не са противопоказани, могат да се имунизират. Но тъй като много пъти може да се случи някакъв инцидент по време на бременността, той би могъл да се свърже с така теоретично с извършната имунизация, затова трябва да бъдат предпазливи в този смисъл. А има ли значение коя ваксина да се предпочете? Има ли по-добра за едно такова състояние? Не е сериозно да се говори тук за по-добра ваксина за бременните или не. Не говоря не е като сериозно. Търговска марка, да, говоря не. Като вид ваксина. Като вид, не. Разбира се, не. Няма значение. Не. Добре, още един зрителски въпрос. Въпросът ми е дали трябва да се постави кога втора доза от ваксината на AstraZeneca, след като преболедувах от COVID 2 седмици след поставяне на първата доза. Може ли да се вакцинира човек с проблеми на щитовидната жлеза, Хашимото, с инсулинова резистентност и астма и ако да, коя е ваксината? Първо на втория въпрос да отговоря. Напълно възможно да се имунизира след такъв тип заболяване, каквото е болестта на Хашимото. При бронхиална астма, мисля, чух, че казахте. Също може спокойно да се имунизира, никакъв проблем не е. Инсулинова резистентност и астма, да. Да, който е прекарал след първата имунизация, първата доза коронавирус, нищо не пречи да се имунизира на 10-12 седмица след боледуването. Напълно нормално е. Какъв е съвета на академика за хора с алергични шокове и автоимунни заболявания? Вие вече казахте за автоимунни. Автоимунни, да, не са противопоказания след консултация с лекуващия лекар, а с алергичните заболявания, ако наистина е прекарал тежък анафилактичен шок в миналото от инсекти, ожилване от храни, от лекарства, по-добре е да се въздържи за момента. Добре, продължавайте, уважаеми зрители, докато тече тук разговора, продължаваме и ние да следим нашата фейсбук страница. Надя Томова да обобщава вашите въпроси, така че да намерите и отговор, надявам се, такъв какъвто ви е нужен. Да се върнем отново обаче конкретно по ваксините, тъй като AstraZeneca така иначе стана доста популярна. Тук доцент Кунчев миналата седмица каза, че скоро ще се реши дали как да се слага втората доза на хората, които попадат в някаква рискова група. Първата доза достатъчна ли е за изграждане на имунитет? Питам ви за онова мнение, че първата доза изгражда антителата, но втората само ги активизирала по някакъв начин. Не е точно така. Първата доза, обратно, първата доза създава грунда, както ние казваме, на основата на имунизационната, така, на имунизацията. А втората доза е тази мощната, това е бустер ефекта, който води до много по-мощна стимулация на вторичния антител отговор, както ние го употребяваме термина. Така че напълно не е достатъчно само от едната доза. Нека да не препояваме такава самодейност. Ваксината е регистрирана в две дози. Тоест, проведените клинични проучвания на ваксината на 40-50 хиляди души, както е почти всички ваксини, са показали,
че тя е ефективна в смисъла, който ние искаме да има достатъчно добре изграден имунитет, порядъка 70-80% активност, трябва да стане след две дози. Не може да разчитаме от първата доза, че ще получим достатъчно качествен имунитет. А смесването на дозите, изключително често го задаваме този въпрос. Имам при втората доза да бъде РНК, например. Не, това, още това в никакъв случай не може да бъде прието за момента. А защо в Германия се да, прави? Знам, в Германия и в Франция започнаха да правят това нещо. Според мен то е неправилно, то не само според мен, а Европейския център за контрол на заболяванията, Американския център за контрол на заболяванията категорично излязаха с становища, че това не е редно да се прави, тъй като нямаме достатъчно доказателства за това смесване на два вида ваксини, т.е. коренно различни ваксини по своя начин на производство, на създаване, какъв ще бъде резултата? Ние това още не го знаем. Провеждат се такива опити, са почнали сещати да се правят с двете ваксини, но за момента препоръката е категорично да се използва само една ваксина. Т.е. няма взаимна заменяемост. Даже в петък излезе последното становище на Центъра за контрол на заболяванията на Съединените щати, че те препоръчват, не препоръчват, а не забраняват тази смяна на РНК-овите ваксини. Тоест, ако сте имунизирани с първа доза на Pfizer ваксината, втората не може да я правите с Moderna. Трябва да я направите пак с Pfizer. Тоест, нямаме още достатъчно данни, за да говорим за тази смяна на видовете ваксини в целия този имунизационен процес. И сега някои ще кажат, ние за какво изобщо имаме толкова данни, като все още всичко излиза тепърва, ето сега за тези тромбози сега чак излязоха проблемите и така нататък. Но това са нормални неща, разбира се. Това са нормални. За пръв път имаме такава епидемия. За пръв път се създават такива ваксини. За първи път света се прави такава масова, глобална имунизация на стотици милиони хора. За първи път, според вас, ваше лично професионално мнение, достатъчно оправдан ли е риска по този начин да има масова имунизация по целия свят, докато все още все пак се правят някакви проучвания? Не, достатъчно е, защото от наличните ваксини, които имаме, те показват достатъчно висока ефективност. Това е много висока ефективност. Над 80-90%. Това е изключително добър резултат. Разбира се, в хода на тази грамадна имунизация ще има такива инциденти, както с случая с AstraZeneca, с този тромбоемболизъм, намаляване броя на тромбоцитите. Да, това са нормални неща, които се случват в медицинската практика. Не трябва да бъдем учудени. Но тук, само извинете да кажа, риска да се получи конкретния случай за тромбоемболизма и това да се спаси човешкия живот е просто невероятно голяма разликата. Така че препоръката за масовата имунизация е основата на бъдещото ликвидиране на тази епидемия. Нищо друго не може да я спаси. На моменти все повече прилича на някаква търговска война и аз за това и в разговорите тук вече толкова не искаме да конкретизираме дали AstraZeneca или Pfizer и прочие типа ваксина. Подобни странични реакции има ли, възможни ли са и в другите ваксини? Разбира се, че са възможни. Да, възможни са. При всички ваксини, при всяко лекарство, не даже думата ваксина, всяко лекарство има странични реакции, би могло да възникнат. Те възникват при определена категория хора, при определено състояние на техния организъм, при определена околна среда. Тоест, няма, едните са много по-опасни от другите няма такива странични ефекти. Това не е сериозно. Това не е нито научно обосновано, то просто не е истина. Първо, нали? Така че не може да кажем в никакъв случай такова нещо. И за да приключим темата с ваксините поне за сега, тъй като споменахме, че в някои страни ваксинирането е доста по-напрегнало, например в Израел, след като толкова много хора там се ваксинираха, изчезна ли COVID? Не, още не е изчезнал, но значително е намалял. Резко намалява. Резко намалява броя на заразените. Нали? И тук вие трябва много добре да поставите въпроса първо. Защо става така? Става така, защото вируса е мутира. Защото непрекъснато се явяват нови варианти на вируса. Това и трябва да се правят и нови ваксини? Да, разбира се. Това е естественият ход на тази епидемия. Голямата така мутационна способност на вируса, появяването на все нови и нови варианти, които не са покрити от съществуващите ваксини. Аз винаги казвам, от месеци го говоря това нещо, че ние задължително ще трябва да правиме, не ние, целия света, разбира направим нови ваксини, които да отговарят на циркулиращите в момента видове.
Както е с грипната ваксина от десетки години. Нали? Прави се всяка година. Да, то всяка е ясно година. Кой ще разбира там се, ще дойде. Разбира се. Милен Милчев, клетъчния имунитет остава ли след като вече нямаме антитела след 6-7 месеца и гарантира ли ни, че няма да се разболеем? Ако имаме добър, качествен, така добре стимулиран клетъчен имунитет, да, ние може да бъдем гарантирани, защото при втори контакт с съответния бактерия, в случая вирус, нали, клетъчния имунитет се активира и води до стимулиране производството на антителата. Това е смисъла на връзката между клетъчния имунитет и антителата. Че на базата на активирания клетъчен имунитет започва производството на антителата. Извинявайте, ако е твърде логически този въпрос, обаче няма как да не ви го задам. Като говорихме, че много хора правят тестове за антитела, има ли такъв тест за клетъчен имунитет? Има, да. Има такъв тест за клетъчен имунитет. Правят се такива и в нас се правят, който дава до известна степен, показва доколко клетките са в състояние да реагират активно на антигена на коронавируса. Правят се такива тестове в много доста лаборатории. Националният център по заразни и паразитни болести се прави такъв тест. В други лаборатории също се прави. Той е така наречения квантиферонов тест, той е известен. Тогава кой тест е по-адекватният? Кой трябва да се направи? За антитела или за клетъчен имунитет? Не, то, ако вие се интересувате, да, разбира се, и двата може да се направят да се видят, но въпросът е какво търсите с правенето на този тест? Какво ще ви докаже всички той? Всички търсят някаква сигурност, да се успокоят и да кажат, аз съм вече защитен. Да, това разбирам е въпрос. Ги много добре. Разбирам много добре, но за съжаление това теоретически не би могло да стане. Защото вие сте защитени днеска към този вариант, който съществува. Появява се нов вариант и вие няма да бъдете защитен в такава степен, както сте били към първия. Независимо, че сте имунизиран. Нели Попова, имах първа доза AstraZeneca, след 12 дни се разболях, преболедувах. Какво да правя, да слагам ли втора доза? Може би да допълня този въпрос след колко време, защото вие отговорихте, че да, трябва да се случи. Да, спокойно могат да се направят, след като преминат 3 месеца след боледуването, то значи на 12-та седмица, спокойно може да се направи имунизацията. Йорданка Крачмарова. Трябва ли след поставяне на ваксин да се избягва контакт с хора поради възможност от пренасене на вирус? Ако да, за колко време? Да, съвсем коректен е въпросът, тъй като основният, това е с основната действие на ваксините. Ваксините, които сега са на разположение, това, което е твърдо доказано и сериозно доказано, че те предпазват от заболяване и предпазват от по-тежко протичане на заболяването. Но за сега няма достатъчно убедителни данни, че предпазват от разпространението на инфекцията. Има някои първоначални такива проучвания, които са показали, че това е възможно и вероятно с натрупването на така, с минаване на времето и натрупването на информация, това ще се изясни. Но за момента, независимо, че сте имунизиран, трябва да продължите да спазвате основните противоепидемични мерки. Носенето на маска, избягването на контакта с на обществените места, миенето на ръцете редовно. Тоест няма време за колко време да избягваме контакт с хора, за да не ги заразим? Имунитета, който създава ваксината за сега, това, което за сега се знае, нека да от порядъка на една година, от 8 месеца до 12 месеца. Но това е за нашия имунитет, но ние продължаваме ние да разпространяваме евентуално се. И затова няма ние време. Можем да се заразяваме през това време, можем да разпространяваме инфекция. Това е, което хората трябва да знаят. Но и това, което казвате, академик Петрунов, е в полза на онези, които казвате ми тогава, защо ни убеждава, че с вакцинирането ще се ограничи вируса, след като вакцинираните продължават да го разпространяват? Той ще се ограничи, защото вие няма да боледувате. Това е най-важното. Това е основното, което в крайна сметка човешкия живот. Тук е много по-малко ще боледувате, много по-леко ще боледувате, ако се случи това нещо. Но аз се надявам, тук до, да кажем, до няколко месеца, до година, по-малко от година мисля, до края на годината ние вече ще сме наясно дали ваксините предпазват и от разпространението на заболяването. Най-просто ще две думи само ще кажа, е направено грамадно проучване в Шотландия. Лекари с лекарски семейства, които са лекари, които са имунизирани, се сравняват с семейства на лекари, които не са имунизирани. Оказва се, че семействата на лекарите, които са имунизирани, много по-малко боледуват и много по-малко имат, дават положителни резултати, положителен PCR тест. Докато тези лекари в семействата, които не са лекарите, които не са имунизирани, семействата им много повече боледуват и дават много по-често положителен тест. Това е едно първото, така ако мога кажа, светлина в тунела в това отношение, и то направено на няколко милиона души в Шотландия е направено проучване. Ако ви върна обаче към нашата реалност на фона и на разхлабването на някои мерки, кога ще имаме този така наречен колективен имунитет? Някои казаха в лятото. Сега Бойко Борисов премиера каза май. В никакъв случай не мога да кажа, че в лято ще има колективен имунитет. А май? Твърде рано ли е май? Не.
За мен е колективен имунитет. Ние може да изградиме най-рано някъде към края на годината, може би и тогава ще бъде рано, защото ние говорим за 60-70%, ако хората боледуват, от боледувалите и имунизираните направят тази цифра 60-70%, ще имаме вече един сериозен колективен имунитет. Но се оказва, че даже и това е малко. Говори се за 80-90% от проучването показва, че трябва да има имунизация и за да се получи този желан от всички нас колективен имунитет. И пак казвам, на фона на постоянно мутиращия, изменящия се вирус. Колко по-опасен става вируса с новите щамове? Това също е много така обтекаем въпрос. В никой случай не може да кажем, че става по-силен, в смисъл по-заразен или по-болеснотворен. Някои от тях могат да бъдат така, други няма да бъдат така. Така че и това също няма еднозначен отговор тук в никакъв случай. А ще могат ли да се някак си предвиждат какви... Споменахте грипа и някак си се знае месец преди това какви щамове ще дойдат, за да се направят ваксините с COVID-19, така ли ще бъде? Да, вероятно така ще бъде. Невероятно, а така ще бъде. И то вече се правят такива ваксини. И големите фирми работят с създаването на ваксини, които да съответстват на сега познатите циркулиращи варианти на щама или готвят. Примерно конкретно фирмата Модерна готви трета имунизация да се направи с тези циркулиращи варианти, които са най-важни в момента, примерно ноември или декември месец да се направи. А има ли нови щамове или онези, които, за които говорихме, британския? Да, сега има много, много, сега излишно да ги изкаме. Има и японски, има и лионски, има и парижки щамове, сега румънски нещама вариант се появи. Тоест, това е нормалният биологичен процес. Локални ли са? Да, как локални стават? Са, но те започват бързо да се разпространяват. И тук е много важно да се наблегне, да хората да го разберат, че имунизацията не е само да ви предпази вас, да не боледувате или да не разпространявате инфекцията. Имунизацията е много важна, защото тя спира мутацията на вируса. Това е изключително важно. Колкото повече имунизирани хора има, толкова повече вируса няма, как се каже, какво да прави, как да се бори и той няма да мутира. Тоест, това е изключително важно, че имунизациите спират мутацията на вируса, намаляват мутацията на вируса. Да, но на фона на нови и нови данни за това, че не всички ваксини улавят и защитават от всички щамове. Да, така ще бъде. Именно, пак се връщаме на основния въпрос, че ще трябва да се правят нови ваксини и това няма съмнение. Както грипа, аз мисля, че най-логичното... Но кога трябва да се правят... Тоест, извинявайте, но тъй като така или иначе всичко върви в хода на нещата, сега вече си направила ваксината и с втора доза. Очаква ли се, че до края на година трябва пак да се ваксинираш заради новите щамове? Може да се наложи това. В никакъв случай не може да кажем не. Да. Може да се наложи, но най-вероятно след изясняване на тази процес на мутацията в пълния му вид, ние ще знаем, че всяка година, примерно, ще трябва да правим нова имунизация, както с грипа. Това няма съмнение. Александър Милушев ви пита, обяснете от кога се произвеждат векторни ваксини, от кога РНК ваксини. Може би в контекста на това, че някои предпочетаха по-познатите ваксини. Да, векторните ваксини отдавна се произвеждат, много отдавна, защото те са генно-инженерни ваксини. Тук става въпрос на една рекомбинантна технология. Така, вируса, който търсим имунитет срещу него, се прехвърля в един безвреден вирус и така се вкара в човешки организъм. А векторните, т.е. РНК-овите ваксини са сравнително по-нови, да кажем от 4-5 години се знаят и се работи по тях, така че това е истината за двата вида ваксини. Но от по-стари са така нещо протеинни ваксини, които използват част от белтъка, част от на вируса. А най-старите са атенюираните ваксини, живите атенюирани ваксини, които вече така са те са най-силно действащи, но са най-опасните. Освен академик Петрунов на нашата фейсбук страница, където продължава да валят много въпроси. Сега разбирам от Надя Томова, нашия редактор, че има и доста обаждания по телефона. Наш зрител е звънал, за да каже, че се е сложил първа ваксина на AstraZeneca, първа доза. Само, че е преживяло междувременно инсулт и сега пита какво да прави, да изчака или да се... Не е редно да се прави ваксината. Не трябва сега да се поема риска. Не. Не. Няма в това смисъл състояние този риск. Не е редно да се поеме риска да се прави втора доза. Диляна Николаева, с какво ще е по-добра ваксината на Янсен, но тази на AstraZeneca ще бъде ли подходяща за млади хора? Има ли отношение към бъдещо забременяване? Отношение към бъдещето забременяване нямат. Никой от ваксините спокойно могат да бъдат прилагани. Ваксината на Ясен или на Джонсон и Джонсон вече е одобрена. Тя е еднодозова и тя е много подходяща за хора, които с оглед характера на професията им или на социалния им статус да бъдат, да се използват за имунизация.
Сега появиха се съобщения в щатите. За момента не е спряно приложението и защото дава някои странични реакции, някакви банални такива колапси, прилушаване на общо, да кажем, на хората. Но това са неща, които се изясняват в момента и иначе ваксината дава много висока ефективност. И на финала на нашия разговор, академик Петрумов, вашето мнение, време ли е да се разхлабват мерки сега? За мен е правилно връщането на децата в училище. За мен тази мерка е напълно правилна. Но другите мерки, аз се отнасям много въздържано към тях. Благодаря ви. Благодаря ви за това интервю. Напълно очаквано, както обикновено. Голям интерес предизвика вашето участие. Ще се радвам отново да се видим тук в нашото студио. Останаха неотговорени въпроси, но няма и как за такова ограничено време на всички. На важни отговорихме, за което ви благодаря. Благодаря ви. Благодаря. И сега към тема, свързан с екологията. Нещо, което ви показахме и малко по-рано като сюжет в нашето предаване. Десетки гуми се озоваха в коритото на Слатинската река в столичния квартал Сухата река. Необичайната гледка става дни, след като мястото е било почистено. Проблема стана ясен вчера. Почистено ли е вече коритото на реката и въобще всичко по тази тема? Ще ни каже сега Кристиян Гаров. Здраве отново, Крис. Здравейте от столичния квартал Сухата река. Както може да видите, автомобилните гуми все още са в коритото на Слатинската река. Важно е да отбележим обаче, че за този тип отпадъци си има точно определени места. Очевидно обаче това не е станало тук в този случай. От районната администрация в Подуяне съобщиха за БНТ, че те са подали вече сигнал към полицията, а коритото на реката ще бъде почистено до края на седмицата. Кога обаче това ще стане, не стана ясно. При нас сега е Димитър Димитров от Зелено движение, с който ще коментираме тази тема. Господин Димитров, кажете ни първо, кога и как разбрахте за този проблем? Вчера сутринта ми се обадиха мои познати тук от махалата, които живеят тук и ми казаха, яйла тук, виж какво се случва, много гуми в реката, какви са тези безобразия. Хората бяха много гневни, още повече, че преди броени дни се изчисти коритото на реката и да, сега наново е замрасено. Така, виждаме доста голямо количество гуми има в коритото на реката. Вие споменахте в предварителния ни разговор, че сте ги броили. Колко са? 75 преброихме, което ни навежда на мисълта, че малко вероятно е някой да има 85 броя гуми в мазето си. Хората, които използват гуми за да ги горят, по-скоро биха си ги запазили, за да се отопляват с тях през зимата, което, нали, навежда на мисълта, че някой, който имал индустриални количества гуми при себе си, ги е изхвърлил тук. Да, от някаква близка, недалечна гумаджийница или сервиз? За... По-правилник в София, центровете за смяна на гуми са задължени да взимат старите гуми от своите клиенти и после да ги извозват. Не е невъзможно някой да си е спестил тази дейност, но не можем да гадаем. Това е работа на полицията да разследва такъв тип престъпление до край, защото това е престъпление и трябва да се отнасяме сериозно към него. Може би е трудно доказуемо, обаче, защото трябва да бъдат хванати нарушителите на момента. Мисля, че при такъв голям брой гуми със сигурност има и други индикации, но в крайна сметка ние имаме доверие в полицията, че ако иска и е мотивирана институциите, те могат да го свършат това. Проблема с гумите е, че не само замърсяват водата, ами че като се горят през зимата, замърсяват въздуха, а София е града, европейската столица с най-мръсен въздух според данните на Европейската комисия и затова трябва да се отнасяме изключително сериозно към такива дейности и институциите просто да разследват до край и да няма тази пасивност. Виждате, в София имаме стотици буквално такива мини сметища, които стоят с години и това създава едно усещане в хората за безнаказаност, за това, че всеки може да си прави каквото иска и тогава именно се появяват такива феномени в градската среда. Преди да започне нашето включване, имаше една жена, която се разхождаше домашния любимец тук в района и тя спомена, че това безобразие продължава с години и най-вероятно въпросните гуми водата от реката ги е довлякла от Христо Ботев. С експертите, които говорих, е много малка вероятността една такава малка рекичка да домъкне такъв голям брой гуми, още повече минавайки през тесни канали, под мостове и през тръби. Да, според вас някой е дошил с камион или с кола и ги е изсипал тези гуми, е така безразборно във води. Всички само гадаем, работа на полицията да разследва този случай. Какво може да се случи, ако тези гуми не бъдат премахнати?
основното, най-вероятното, което ще се случи, именно хората, които събират гуми, за да се отопляват зимата евтино, ще ги съберат и зимата ще ги палят в печките си, което ще замръси въздуха. Така, какви са хипотезите според вас? От тук нататък знаем, че в столицата има над 30 обособени временни площадки, на които тези използвани автомобилни гуми трябва да се оставят. Точно така. Има 30 площадки, създадени от столичния инспекторат, където не само тези хора, които тук сега ще почистят общината гумите, но и всеки гражданин може да отиде и да си остави абсолютно безплатно старите гуми. Приканваме всички да се отнасят сериозно към този проблем, защото градската околната среда и въздуха, който дишаме, е проблем сериозен и засяга всички ни. Вие ходите ли да си оставяте използваните автомобилни гуми на такива места? Да, естествено. Като купувам нови гуми, ги оставям или в автоцентъра, в който ги сменям, или отивам на площадката и ги оставям. Добре, благодаря ви за това участие. И така, както разбрахте, в столицата има над 30 такива площадки, на които могат да се оставят използвани автомобилни гуми. Само за миналата година на територията на София са оставени на тези обекти над 15 000 използвани автомобилни гуми. Още информация за това как може да се разделите по законен начин с използваните от вас автомобилни гуми може да намерите на страницата на столичния инспекторат. Благодаря ти. Да, на гумите не има място нито в ръката, нито в печките като отопление, така че намерете вариант, в който да ги изхвърлите на обособените за това места. Жители на варненското село Константиново излязоха на протест заради съмнителна сделка с земя, собственост на местното училище. 19 декара обработваема земя е била продадена на безценица заради стари задължения на училищното настоятелство. Още по темата вижте в следващия репортаж. Преди повече от век земята е била дарена на основно училище Свети Климент Охридски в село Константиново от местни жители. През октомври миналата година обаче близо 20 декара са били продадени от училищното настоятелство за нереално ниската сума от 3500 лева. Продажбата на земята разгневи жителите на селото и те поискаха обяснение от местната власт за скандалната сделка. И защо събрахме тук в този ден? За да няма кой какво казал, кой какво е направил. Не, аз не се карам, аз говоря на абсолютно всички, за да се чува. От училищното настоятелство твърдят, че през 2005 година то е било регистрирано по ДДС и е трябвало да подава всеки месец декларация към НАП. От тогава до сега обаче това не е било правено, а по закон глобата за всяка неподадена декларация е от 500 до 10 000 лева. Сметнете 5 години давност, айде 50 месеца ги сметнете, по 10 000 лева, 500 000 лева, грубо сметката, ако трябва да се начислят всичките задължения в НАП за неподаване декларации. И понеже училищното настоятелство не можело да покрие задълженията си, решило да обяви старото дружество в фалит и да учреди ново. Затова се наложило да продадат част от земята, за да си покрият разходите за адвокати и пререгистрация, твърдят от настоятелството. 19 156 квадратни метра се продават за 3500 лева. Това го смятах, някъде около 182 лева идва на декар. Колко струва един декар в село Константиново? Около 4000 лева е минималната цена. Недоумение у хората буди и начинът, по който са се подписали членовете на настоятелството. Събрали ги една вечер на центъра на селото, обяснили им, че се налага да продадат тази земя и че тя била много ниско качество. Някакво сметище, някакъв дол, нещо, което никой за нищо на света няма да го купи. Признавам се, всички казахме добре, щом наистина сделката е вау, човека не дава пари да си покрием, пък за сметка на това ще има някакъв дол. И така на крак и на тъмно документите са подписани. В един и същи ден се учредява новото училищно настоятелство и се продава земята. А купувачът решил на добра воля да даде на настоятелството още 6500 лева, за да покрие разходите по пререгистрацията. И ние така се разбрахме в началото. Разходите, които ще последват за затварянето на сдружението старото и образуване на ново ги поема той. Хората от село Константиново искат земята отново да бъде откупена и са подали сигнал до регионалното управление по образованието във Варна и до икономическа полиция. И отново за сметище ще стане дума в следващите минути. Незаконно такова се превръща в кът за отдих в Петришкото село Самуилово. Кога трябва да бъде готово и кой се е взел със самата инициатива, ще разберем сега от Станислава Николова. Добро утро!
Добро утро. Намираме се между селата Камена и Самуилово, където площ от близо 20 декара е превърната в незаконно сметище. Отскоро обаче кмета на едно от селата, господин Кирил Стоянов, кмета на Самуилово, има идеята да превърне точно това място в кът за отдих. За жалост обаче хората, местните жители продължават да изхвърлят буклуците си и може да погледнете сами, този буклук е изхвърлен тази нощ. Сега до мен е и господин Стоянов. Добро утро, господин Стоянов, може ли да ни разкажете защо решихте всъщност точно това място, място на сметище, да превърнете за кът за отдих? Защо не го преместихте, не го направихте на друго място? Защото според мен и нещата това така както се случват, изглежда, че няма друг начин да накараш хората да пазят едно място чисто, освен да го облагородиш и да го превърнеш в нещо, което да е приятно за окото и да е полезно за самите тях и за всички, които минават около. Времето ни показа, че там, където е имало нещо, което трябва да забраняваме, с забрана и с санкции, не се получават нещата. И направихме и на друго място така. Детската площадка беше също като за отдих. Направихме я. Беше също сметище, направихме детска площадка, вече е най-хубавата в района. Сега това място е около 20 декара, има язовир, който ще бъде зарибен, мястото вече виждате, че се почиства. Стената на язовира, от нея започнахме, близо месец и половина вече. Тук заедно с помощта на една фирма почистихме и сметището, беше извозено. Освен тази фирма, знаем, че има и доброволци. Да. Това точно е един от доброволците. Добро утро. Добро утро! Може ли да ни разкажете, в продължение на един месец вече работите? Какво извозвахте, какво почистихте, какво направихте? Ами, един месец основно косиме, режеме с резачки. Всичко това, което виждате наоколо, беше и долу по стената, в основния край на язовира. Какви ремонтни дейности предстои да направите? Ами, надявам се това нещо да заприлича. Това нещо, казвам нещо, защото в момента е нещо, да заприлича на едно приятно място за отдих. Пък, надявам се да успеем. Да, точно така. Да се върнем отново и към кмета. Кмете, всъщност какво трябва да има тук? Тук на първо време трябва да се почистят всички храсти и съхнали дървета, да се окусат високите треви и да бъде монтирана една беседка с няколко пейки около нея и барбекю, за да може всеки, който минава, да има възможност да спре, да си почине и да се наслади на хубавата природа. Въздух, вода, абсолютно всичко. А чисто от финансова гледна точка, кой ще поеме разходите? От финансова гледна точка ние тия места за отдих ги правиме напълно на доброволен начин. Отделно, ако са необходими някакви финансови средства, имаме подкрепата на община Петрич и кмета на общината, който със сигурност за такава инициатива няма да откаже и ще се включи така както трябва. А кога трябва да е готово мястото? Работите от един месец, кога то трябва да е готово в завършен вид? Според състоянието, което е в момента, мисля, че близо година ще ни отнеме, за да стане така, както на нас да ни хареса. А за да ни хареса, а нас ще се хареси на хората, които минават от тук. Казахте за санкции и глоби. Има ли вече въведени такива за хората, които продължават да хвърлят буклук на мястото? Да, в момента обикалят екопатрули от община Петрич и когато бъде забелязан такъв нарушител, се извиква кмета на населеното място и имаме вече необходимите кучани и актове, за да може да съставим такъв. Да се надявам, че и това ще се случи, за да видят хората, че нищо не остава ненаказано. Още повече хората, които изхвърлят буклуците си, трябва да знаят, че така се подиграват с труда на абсолютно всички. Така правят мястото, което живеем, е неблагоприятно за живеене и просто не виждам за какво го правят, честно казано, при положение, че фирмата за сметосъбиране три пъти в месец се извозва абсолютно всички битови отпадъци, подсигурила е на всички кошове. Има други фирми, които подсигуряват контейнери, когато правиш ремонт цялостен на къщата. Не мога да обясня, не си го обяснявам и сам за себе си, как може да дойдеш при положение, че вчера през деня е довършено извозването и късно през нощта е изсипане този отпадък от струшени кермиди, мазилки и така нататък. Има ли други такива незаконни сметища тук около селата?
Ами има още едно-две, които са така около селата и се почистват също от кметовете на населените места с това, което им е под ръка. Работници, фирмата за чистота в Петрич също се включва в извозването. Но пак казвам, много е трудно този манталитет да бъде изкоренен от жителите на община Петрич и за това точно искаме да покажем как трябва да изглежда едно място, което има язовир, има гора до него, минава пътя, което в момента се обновява напълно след 36 годишното му съществуване. За първи път този път ще изглежда така както трябва и това провокира в нас идеята да може и ние да допринесем нещо за този район, да изглежда още по-добре, като минеш през него. Добре, като говорите така с другите кметове на населени места, те мислят ли да последват вашия пример, вашия добър пример с превръщането на едно място от сметище в кът за отдих? Да, със сигурност ще последват. Със сигурност и те имат нещо, което да покажат и да направят, защото всеки кмет си има своите приоритети, виждания, как трябва да изглежда населеното място, в което живее. Това е начинът да, как да кажа, да бъдем една предпочитана дестинация, защото в първите години на 21 век се наблюдава, че планина Беласица и Подгорски район стават едно изключително добра дестинация за туризъм. В селото, в което се намирам аз в момента, съм кмет, има два прекрасни язовира, има мотополигон, който посещават състезатели от цялата страна, има спортна база с зала, най-модерната зала за борба. Имаме 4 спортни клуба в селото и всичко това е само и само да ангажираш младото поколение да се занимават с спорт, а не с смартфони и да стоят пред телевизора. И също това нещо прави така, че и деца, които имат роднини в този край, да идват тук на гости лятото, за да се почувстват наистина добре. А към момента колко са доброволците, които работят тук? И как всъщност ги привлякохте да дойдат да работят? В Самуил всичко, което правим на доброволни начала, се включва почти цялото село. Не мога да кажа точно определен брой, защото за нещата, които ще се направят тук, беседки, ще ни трябват дърводелци, които имаме в селото, заварчици за пейките, които ще трябва да също да се направят, барбекютата. Всяко едно нещо, което ще правим, имаме специално майстор за това нещо. А това са хората, които са по озеленяването, поддържането на зелените площи, обезпаразитяването, абсолютно всичко, за да изглежда така, както изглеждат другите съоръжения в Самуил. Да. Добре, много ви благодаря. Ами, колеги, това беше всичко тук. Показахме ви добрия пример на кмета от село Самуилово. Завиждаме му на ентусиазма, дано да зареди и повече негови колеги на други места. Подобни неща да се появят, защо не? Нека да даваме добрия пример. В миналия брой на рубриката Акценти ви показахме как Европейския съюз защитава парите ни, като обвързва достъпа до тях с върховенството на правото. Защо се налага това и как върховенството на закона допринася за развитието на икономиките? Вижте сега. В съвременните общества върховенството на закона е важно, за да се ограничават случаите на корупция и злоупотребата с власт. Два проблема, които са познати още от времената на Римската империя. С експанзията на римската държава, с разширението на римската власт в провинциите, с управлението, което римляните въвеждат там, се поставят и едни условия за привидна безконтролност и оттам, разбира се, за развитието на корупция. Термина корупция в смисъла, в който го възприемаме в наши дни, не е известен на латинската лексика. По-скоро той е използван в един най-общ житейски смисъл за разваляне на нещо, в
включително основните правни текстове са за сервус коруптус, т.е. за роба, който е неблагодарен към своите господари и извършва най-различни лоши постъпки. Така или иначе, по времето на Сула се създават първите съдилища за противодействие на корупцията. Върховенството на закона има важна роля в един по-широк контекст. Спазването на законите е от значение за политическата стабилност и сигурността в международен план и като цяло за поддържането на мир. В този смисъл, върховенството на закона допринася за икономическото и социалното развитие на обществата. През 2018 година Европейския съюз поставя изразходването на публичните средства в зависимост от върховенството на закона. Едва ли някой тогава е предполагал, че това ще бъде повод за сериозен дебат по финансовата рамка на Съюза за периода 2021-2027 година. В разгара на коронавирус кризата, на срещата на върха през юли 2020 година, на масата бяха сложени около 2 трилиона евро. Това са парите, които Европейския съюз планира да използва за своя бюджет през следващите 7 години. И като средства за възстановяване от пандемията от COVID-19, обединени в пакета Следващо поколение Европейски съюз. Това са същите тези пари, които трябва да ни помогнат да се възстановим от пандемията. Същите тези, от които всяка една държава от Съюза в момента се нуждае. Това е финансовата стабилност и спасението, което ще бъде раздадено евро по евро и ще предотврати икономически крах и политическа безизходица. На тези пари разчитат както големите корпорации, така и най-бедните граждани в Европейския съюз. Това е така нареченият пакет Следващо поколение. По отношение на парите на Европейския съюз, ние трябваше да поставим едно условие. Ние се готвим да разпределим 1 трилион и 700 милиарда евро през следващите години в името на една добра цел. Европейския съюз трябва по най-добрия начин да използва целево парите, за да помогне на гражданите да излязат от тази криза, да развият нови качества и нови средства, за да имат шанс за развитие в многообещаващи сфери. Ако раздаваме пари в атмосфера на намаляващо доверие, това няма да сработи. Ето защо ние искаме това условие да бъде включено в нашата система. Вера Юрова каза това пред Европарламента през октомври 2020, когато Еврокомисията представи първия си доклад за върховенството на закона в 27-те страни членки. Към това време все още предстои да бъдат одобрени планираните разходи, но има един проблем. Полша и Унгария блокират постигането на едно общо решение, а без него не може да се продължи нататък. Към този момент Брюксел вече е казал, че парите ще се дават само ако дадена държава се придържа към върховенството на закона, спазва човешките права и се бори с корупцията. Логиката на Варшава и Будапеща е ясна. Те са против, защото се боят, че това обвързване, това условие може да доведе до намаляване на средствата за тях. Но както се случва в многостранните преговори, изход е намерен. Това става през декември 2020, почти в края на председателството на Германия. Нашето споразумение за 1 трилион и 800 милиарда евро върви заедно с условието за защита на нашия бюджет. Това беше колективно решение на 27-те лидери, взето миналия юли. Но две държави членки не одобриха пакета. И ние намерихме начин да отблокираме ситуацията. Това е прецедент. Европейският съюз за първи път въвежда механизъм за защита на бюджета си от нарушение на принципа за върховенство на закона. Нека видим част от разбираемото безпокойство, което тези заключения породиха в тази сграда. Както аз го разбирам, има опасения, че прилагането на тази регулация ще бъде забавено. А забавена справедливост е отказ от справедливост. Това няма да стане. Регулацията влиза в сила от 1 януари 2021. И всяко нарушение след тази дата ще бъде разгледано. Мога да ви уверя, че комисията ще действа напълно автономно, с пълно зачитане на закона и напълно обективно. И ние незабавно започваме работа по необходимото наблюдение. През март еврокомисария Йоханес Хан заяви пред Европарламента, че комисията иска да постави тази дейност на солидна основа и затова разработва насоки как да се изпълнява тази регулация.
Като взимаме предвид решенията на Европейския съвет от декември 2020 и нейната собствена декларация, то комисията не предвижда да предложи мерки по тази регулация, преди да бъдат приети тези насоки. Евродепутатите реагираха остро на предлаганото забавяне, независимо от уверенията, че парламента ще бъде партньор на комисията. Прилагането на тази регулация не може да бъде обект на насоки за работа, защото договореният текст е достатъчно ясен. Второ, ние очакваме комисията гарант на договорите да осигури пълното прилагане на регулацията от договорената дата нататък, както вие, комисар Хан, казахте, от 1 януари. И ние ще използваме всички средства, с които разполагаме, за да се случи това. През март Европарламента разкритикува комисията, която се въздържа от действия, за да приложи одобрения механизъм за защита на бюджета. А действие в този случай означава нещо съвсем конкретно – да се спрат парите на държавите, където няма върховенство на закона. Сигурни сме, че сте будни вече на 99%. Оставихме 1% за Мария и Стефан и за това, което сте ви приготвили в следващите 2 часа в ефира на БНТ. Здравейте! Добро утро! В този 1% започваме с ексклузивните новини при нас. В Международния ден на авиацията и космонавтиката ексклузивно интервю за нас и за 100% будни даде. Георги Иванов, първият български космонавт, ще го излъчим веднага след новините в 9 на секундата. Просто отваряме предаването и ще имаме едно дълго, напоително, много важно интервю с Георги Иванов, първият български космонавт. Интересно. Още ще си говорим как да постъпим при отменено или отложено туристическо пътуване заради естествено пандемията от коронавирус. Сезон 2021 година, лято ще има туристи, не се знае. Както вече споменах, Международния ден на авиацията и космонавтиката. Повтарям го, за да не го забравим. Ще си припомним кои са най-странните създания на планетата и каква е истината за ареста на шпионин номер 1 Иван Асен. И още имаме, разбира се, до 11, но това са най-важните акценти. Нели Петкова и Дичо, айде кажи. Да, айде, това е. Добре, благодаря ви. Преди това обаче Румен Йовчев с новините в 9. Останете с нас до утре, 5 минути преди 6.